Този подкаст се излъчва със съдействието на Пловдив Плаза Мол. Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал. Тото Йотов, абонирайте се от сега, защото ще ви го кажа пак, ама ще бъде след много време, ще бъде на края на това. Дами и господа, посрещнете Ники Илиев! Ники, радвам се, че си ми на гости. Много ти благодаря, приятели. Аз много ти благодаря, защото аз исках да гостувам и аз бях този, който едва ли не напъна да дойде тогава. Интересно сте да се появи в най-правилния момент, защото ние бяхме на този етап. Време е за новата година, кой ще каниме? Изведнъж ти каза, пичове, правя едно много яко нещо, искам да дойда да разкажа. Ние казахме, брат, не искаме да говорим за други неща, бати да дойде като коледен подарък. И бяхме такива много щастливи. Казвам, ето това там, което виждате, това е първият гост, който е сипал преди мене. Не знам дали ви изглежда фитнат. Ама ти сипаш уиски, аз съм сипал ликьор. Издаде. Женски истории, аз защото по принцип почти не пия. Верно? Да, и като пия някакви такива женски неща. Нещо по-лекичко. Да. На здраве, добре дошъл. Благодаря ти много. Много аз оценявам. Между другото, аз се опитах да си направя хубав майтап с това, за което аз искам също да говорим. Искам да говорим за филма Завръщане 2. Да. И викам си на къл, сега как да го измисля като Завръщане 2, трябва да имам Завръщането по принцип е нещо като вече втора част. Да, то... Завръщането 2 трябва. Това и ние си чувахме по-добре време, дали си казва за, нали, Завръщането 2. Да, да. Защото то така не че си се завърнал и сега пак се завръщаш и така. Сега беше супер нелогично. И аз опитах да направя някакъв готин майтап. Викам сега Завръщане 2, как мога да е? Мога да е превръщане, мога да е отиване, връщане. Мога да е, нали... И обаче викам, не мога да измисля готин майтап, което означава, че най-вероятно те са имали въпроса, абе брат, Завръщане 2. Дай да измислим нещо, което да отговаря на Завръщане 2. Абе виж сега, ние си го мислихме, защото хората ме питаха, нали, окей, те се завърнаха, нали, сега, какво правим, нали, какво ще е заглавието. И аз седих, мислих и си викам, добре, виж сега, ние ще измислим някакво заглавие, което ще е някакво подзаглавие, всички ще го заебат и ще кажат, абе, нали, това си Завръщане 2, знаеш кога ме Завръщане 2. Е, тоя момент, брат. Е, да, и си викам сега, какъв е смисъл? Точно така е. Да. И в музиката е така, аз правя едни песни и чувам, че се повтаря една конкретна дума или едно конкретно стихче, което ти запомниш него. Да. Обаче си викам, много ще е яко да се казва, примерно, истината за монасите. Обаче ти чуваш... Имаш и твои песни, същи, които хората ги преименуват, деца вика. В смисъл, че ти си, окей, чужди усмивки да. Или... Не, нямам, защото винаги така мисля. Ето така. А ти мислиш по този начин? Да, и си казвам, няма смисъл. Аз чувам, че песента се чува в нея това. Оставам това като име. Знам, че би било нещо много по-яко. Обаче става някаква метафора на името. Ти чуваш това, което... Плей, а не полулей, приемам, защото аз чувам полулей. Хората не знаят как се пише полилей, разбираш? Пишат го полюлей. Е, ти мога да напишеш как си искаш от това си. Те хората ще ти кажат, не се пише така, ти си, това си моя песен. Аз си как ти искам. Да, това исках да те питам за Завръщане 2. Имахте ли други идеи за самото име? Примерно Завръщане 2, спасяването на къщата. Абе не, имахме някакви такива идеи, пак си казах, това е абсолютно безмислено. Да. Е, така, в смисъл, за какво да го правя? В смисъл, Терминатор 2 също така, да ни е страшния съд, нали? Терминатор 2, което много як филм, между другото. Да, обаче Терминатор 2, нали? Аз си викам, няма никакъв смисъл, дайте да се правим на интересни. Така ли, защото аз знаеш как подхождам като правя филми, като мисля заглавие. Как? Мисля си, защото първият филм, който се казва Чужденеца, той първоначално се казваше Един мъж извън града. Да. Защото той е, нали, френски филм, има един филм с Ален Делон, Жан Габен, който се казваше Два мъжа извън града. И Три билборда извън града има. Да, има Три билборда. И аз си викам, добре, аз си представих просто в главата си как хората отиват на касата в киното и казват, може ли два билета за Един мъж извън града? Не. Не. Не, окей. Чужденец. Нали, брат? Примерно, по-добре. И така. И по този начин, по същия начин, като тръгвам да правя филм, като тръгвам да го пиша, си представям, аз като зрител сядам в киносалон, има някакви хора, няма хора, няма значение. Какво искам да видя? Какво ми липсва? Нали? Специално български филм. Аз мога да искам да видя много неща, но тук какво мога да си позволим да направим, разбира се. И от тази гледна точка, но стартирах от това как се произнася филма и дали хората няма да ги е срам да го кажат, разбираш? Кажа, че се замислил за такова нещо. Да. Аре, защото наистина мога да ги срам, нали, ти отиваш, има около тебе твои са ученици, хората са такова и ти кажеш, искам да отида на филма,
не знам. Диви щастливи, не е добро заглавие. Аз ще кажа, аз заради това не отидох на 50 нюанса сил. Защото е срам, защото да, е срам да го кажеш. Да го кажеш как застава на киното Тото, да, и казва: здравейте, искам да гледам 50 нюанса софт порно, да, във вашето кино. Да. И съм такъв, не, чака го да го изтегла от Замунда. И така и направих. Между другото, искам да си поговорим после за тази част. Но след тази ще ми разкажеш. Така като казахме за завръщане, за завръщане 2. В този филм, защо човек реши, че... Не знам дали ти, извинявай, мале, аз как го казах. Аз ги решавам повечето неща. Добре. И Башар. Нали, да. Така че да, има голям шанс да... Да, така. Между другото, тук, тук имам нов трейлер, който го пускаме утре, други ден, между другото. Ако искаш, дай го на... По-добре на него. Защото звука му не е финиширан, да, но ще стане. Добре, бе, как решихте, че трябва да става това нещо за къща въпроси? То не е точно за къща. То става просто точно за онзи приятел, който сега е неприятел и тогава не е бил най-близък, обаче едно такова келеш детенце, дето е пораснал. Извинявам се, нали, ако грешно използвам думата. Не, бе, ти хубаво използваш. Абе, виж сега, ние се събрахме с Башо, понеже снимахме един филм преди това Нокаут и видях, страхов, че... Страховен филм, между другото, брат. Е много ти бъде. Да. Аз с този филм фалирах и ме даваха на съдия изпълнител и всякакви неща и такова. И аз тогава си казах, може би трябва да си намеря ко-продуцент. Беше, кажи, да, ами снимахме в Ню Йорк и снимахме с един актьор Гари Дордан от CSI, който е много як актьор. И аз, нали, в смисъл, това беше филма, който си представя, нали, това е моят филм, който искам. Аз много се кефа на бойни изкуства, много се кефа на музика. Да. И си казвам, много се кефа на роки, примерно много се кефа на Дезан. Там, музикални филми, да речем, Дорс или Straight Out of Compton и така нататък. И намираме черен актьор, който пее, нали, както трябва и такова. И си казвам, искам да направя филм, който да е смес от филм за бокс и филм за музика. Да. И не ме интересува хората дали ще го гледат или не. Те после не го гледаха много. Но няма значение. Казах си, ще направя това, което ме ме кефи. И взимаме Гари и си казвам, ще снима в Ню Йорк, защото от дете съм си мечтал да снима в Ню Йорк и така нататък. Обаче отиваме в Ню Йорк и парите ни свършиха и аз имах една кредитна карта. И започнах да плащам за техниката с кредитната карта, за хотела, за другите неща и такова. И в един момент прибирам се в България. И си казвам, не, ще намериме пари, ще го намерим, ще го направим. В смисъл така. И не мога да ги намеря. И почва да ми звънят от банката, аз почвам да им затварям, почвам да ми звънят други хора, на които им дължа пари, почвам да ми затварям. И в един момент опитах там да имах една друга сметка и в един момент даваха ми на съдия изпълнител, не знам си какво си и така нататък, заради този филм. Взех някакви заеми и така нататък и бях в абсолютна дупка тогава, той в личен план бях. Тогава се разбеждах, няма значение, това са глупости. И тогава бях такъв, добре, аз в момента дължа пари на сумати хора, запорилена ли съм от всякъде и така нататък, какво да направя по дяволите, за да се измъкна от тази ситуация? Да. И хората в такива ситуации искат да се измъкнат веднага, да измислят някакво бързо решение. И тогава бях с Анджи, която ми си спи в краката и почнах да слушам някакви аудиокниги и така нататък и си казвам, добре, ако днес започна да правя по едно нещо, всеки ден в посока на това да направим нов филм, защото тогава се обадих на Башо. Едно нещо, в смисъл, една страница от сценарий, едно обаждане на спонсор потенциален, един имейл, едно отиване на локации, примерно, едно намиране на техника, така нататък. По едно нещо, да, всеки ден, да видим дали нещата ще се получат. И си спомням, че на 1 декември 2018 започнах да пиша сценария на завръщане. На 5, нали, казах си, една страница. Всеки ден се обаждахме на някакви спонсори. На 5 февруари написах първия вариант на сценария. На 3 юни 2019 бяхме събрали 500... От всеки ден обаждане бяхме събрали 505 000 лева за бюджета. За филма? За филма. На 18 октомври 2019 излезе. И вече декември аз си платих абсолютно всичките неща. Какво нещо? Да. Да. Но нямаше ден, в който аз да не правих нещо в тази крачка, посока. Посока. Да, обаче по-малко. Ето. И от тогава си казах, добре, окей, ние всички искаме някакъв instant gratification, нали, искаш, да, веднага ти се случат нещата. Да. Но реално погледнато, ако правиш нещо всеки ден по-малко, ти първо, че не го усещаш като тежест, защото ти го правиш за един час. Да. И след това си правиш други неща. Второ, ефекта на натрупването толкова работи, твоето подсъзнание и съзнание толкова работи в тази посока, че ти автоматично раждаш нови идеи, раждаш нови варианти и така нататък и така нататък. И това беше някакво супер яко нещо, което се случи в крайна сметка. Ти, сега, знаеш, аз колко имах нужда сега това да го чуя сега в момента, защото аз до сега стоях горе, ето Любо и моите момчета тук ми викат, братле, не сме те виждали толкова сдухан. Аз горе на дивана преди тия дош. И аз мазан човек.
не дължа пари на никой. Обаче съм е в така дупка. И съм такъв сега, какво правя, нали, каква посока е, какво си. Но това, което на мен ми хареса в тази история, дори и за това завръщането на парите, ми харесва, че ти го казва, че то всъщност, дори и това да върнеш парите, да направиш и хубав филм и да си догониш целта, всичко това е започнало не в деня, в който го правиш, а в деня, в който ти е хрумнало, брат. И цялото това нещо, дори и връщането на парите започва тук. Ти си го започнал тук, ти сега го каза. Аз бях в дупка, развеждах се, случваха с текви тъпоти. Обаче в един момент тук това нещо е као. Променяме го. И ти си направил две завръщания, не знам дали знаеш. Да, така, освен обаче... филма, си направил и завръщане на тебе самия. Даже си направил и завръщане на банката. Знаеш какъв беше проблема? Знаеш какъв беше проблема? Защото това, което е, първо ми гениално. Дойде, това, което първо ми дойде, беше да обвиня някой друг. Да. Това, което правим. Нали, в смисъл, влизаш в някакви проблеми и започваш, абе, ако този не беше направил това, или ако времето беше по-лошо, или ако бяхме пуснали филма в друго време, или да не знам, някой друг е такъв, в смисъл, човек си търси извинение как да не поема отговорност. Да. И в един момент си кажеш, аз съм виновен за абсолютно всичко. Да. Аз съм сценарист, аз съм продуцент, аз съм режисьор, аз играя на всичкото отгоре и така нататък, аз съм шофьор, аз съм инвеститор и така нататък. Кой по дяволите ти е виновен? Ти си виновен. Какъв е проблема? Намери си човек, който да ти запълни проблемите, които ти, с които ти не можеш да се справиш, в случай тогава се обадих на Башо, и си поеми отговорността, виж къде си сгрешил. Но това беше много трудно, разбираш, защото егото ти те бута в другата посока. Нали? Майко, ти си, мила. Да, ти си в такова. И другото, което е, ти си в проблеми, и, нали, имаш да решаваш много проблеми, искаш сега да ги решиш, а не след една година. Да. Обаче, ако изчакаш, се случват. Но това е просто, страшна че история. В повече случаи ние не чакаме. Нали? Това е. А ти що си сдухан сега? Смисъл, има ли някаква конкретна причина? Има, брат. Има. Минава много време, вече правиме при тото. И почват да ми се изчерпват гостите, с които искам да говоря. Разбираш? Не искам да си говоря с всеки, некви. Разбираш? Искам да стават разговори. Бе. Е, да, де. Да. Еме, да, де, ма. Тук, колко предания? Колко предания? Ти си първият дед ми казва, брат, аз гледам подкасти. Аз слушам аудиокниги. Аз следя какво става в YouTube. Ти си първият, с който аз мога да... Не, това говорихме преди да почнем да говоря. Мога да говоря фри. И ти си, и тия хора, които го разбират, искат да го кажат. Ето, виж са как ти кажеш. Знаеш кой ще дойде, брат, ще ми каже, тук аз бях затънал. Това е... Това за мен е мъжеството. Остави ли преданието? Но това те прави успешен и прави завръщането. Пак го казвам го няколко пъти, защото го връщам все към името човек. То се е случило в живота ти и ето го на екран. Разбираш ли, това е, брат, това е страхотна победа. Това е красива победа в началото на годината, хора като мен и другите хора да го видят това нещо и да кажат, ами да бе, ето нова година, значи аз трябва, тук трябва да ми светля. Ама на то, знаеш какво стана, ти като кажеш аудиокниги и такова, аз тогава нали останах сам с кучето и почвам да разхождам всеки ден и слушам музика, нали? Нормално. И в един момент аз си разхождам час и половина сутрин, час и половина вечер и почнах да повтаряме ни същи песни. Ти си музикант, нали? Сигурно слушаш много повече, но да, аз съм доста по-ограничен от това, нали? Какви песни да слушам, нали? Не търся чак толкова много. И си викам, добре, дай да пробвам нещо друго. И почнах да слушам някакви видеа в YouTube, някакви други неща. Минах на аудиокниги, чувам един израз. Амор фати. Знаеш какво е амор фати? Не. Амор фати, то от Ницше идва, той е също свързан с стоицизма. Амор фати, обичай съдбата. Love of fate. Да. Той казва, ако и други думи, обичай това, което ти се случва. Мисля, случи ти са някакви гадости. И обаче, нали, идеята е следната. Ти ако не обичаш това, което ти се случва, значи не обичаш живота. Деца вика, ако не обичаш лошите неща, които ти се случват, значи не обичаш живота, защото бягаш от тях. И реално погледнато, всяко лошо нещо, което ти се случва, ти го възприемаш като такова, обаче ти не знаеш дали това е кофти, защото след това, както в този случай, нали, аз правя филм, провалям се по някакъв начин, губя ужасно много пари, развеждам се и така нататък и така нататък. Обаче по някакъв начин това ме отваря, дърпа ме към себе си, също се откривам, че аз не съм поемал отговорност за много неща. Не съм бил съпруга, който трябва да бъда с жена ми, примерно. Не съм, не съм си продуцирал филмите както трябва. Направил съм много грешки. В един момент осъзнаваш какви са проблемите. Приемаш си, преглъщаш си егото и си кажеш, добре, окей, дай сега да видим да направим. Окей, да. Отпадна това, отпадна този вариант. Това не мога да го правя, това не мога да правя. Тук го греши и така нататък. Но приемам, дай да сега да се концентрираме върху пътя, който може да стане. Значи е добре, че се е случило това нещо.
Стига. Така че ако сега с нещо се пребеш, някой те пребенеш или каквото така, аз много се кефа, че съм в подкаст и мога да кажа преба и такива неща, защото може това не се случва. И нали, ти си кажеш, окей, сега баси как се пребах. Обаче откъде знаеш, че след 5 години това ще е пребавка, защото това му те научи на нещо друго. Да. И така нататък. А и не би се случило за да те пребе. Това е една друга част от... И в стоицизма те това казват, нали, каквото се изпречи на пътя ти, мога ти е новия път, нали, смисъл, че е така. И така, че... Това на колко години? 30... Това... Ти сега си на 40 точно. Аз съм на 40. Значи ти това каква става преди, колко, 2-3 години, 37-8? 37-8, да. Леле, как ти се е наложил компене. Да, беше гадно. Ама това е много неудобни години, смисъл. Много неудобни години са това за... Да, защото ти като минеш някакви години, особено например като минеш 35 и си кажеш, че в повечето случаи вече може би повечето неща в живота ти са зад гърба ти. Повечето, как да кажа... Слушки, това, което мога да се повтори повече нещо. Приключенски неща, да, повечето нови неща са зад гърба ти. И ти свикваш да живееш по този начин, разбираш, ти свикваш да... Защото, нали, ние сме хора на навиците до голяма степен. И проблема е, че, нали, хората сме така устроени, че всяко ново нещо по някакъв начин е опасност. Защото умът ти те води в тази посока, че примерно ти, да речем, си в кофти връзка с някаква жена, да речем, или си на кофти работа. Но това ти е познато. Да. И умът ти казва, не, по-добре стой там. Защото ако, нали, напуснеш тази връзка или напуснеш работа, да, ти не знаеш къде ще отидеш. Смисъл, мога да е нещо много по-лошо. Непознатото е опасно. Но, да, и затова повечето хора седят в работи, които не са, работят работи, които не ги кефат, във връзка, която не ги такава. Защото това е сигурно. Смисъл, ти оцеляваш, а умът ти, той не мисли толкова дълбоко. Умът ти мисли дали оцеляваш или дали не оцеляваш. Окей, ти си нещастен, ама оцеляваш. Другото е неизвестно и съответно мога да не оцелееш. Да, да. Той не влиза в дискомфорт. Това е баси скобата, която отвори. Не, супер. Това е ти, защото ти каза, ти защото това взе това решение, аз казах, аз имам тия решения и оттам си еба майката. Ема то, това е хубаво. Това е хубаво. Наистина е добре, брат, защото аз, виж са, аз докато разбирам тия неща, които сега ти ми казваш и ги разбирам какво ти си разбрал. И сега ми е интересно е сега с всичките ти тия знания в такъв момент. Как пишеш сценарий? Как отива това, брат? Аз не мога да си напиша сценарий за песен, за клип на песен. Често ти казвам, не мога. И в един момент ти тук имаш история, разкадроване, локации, диалозите трябва да са, брат, топ, защото ти келфа е, че имаш кадри на стомна, БНТ, извинявам се, че ги казвам, една минута стомна, съжалявам се. Има по-дълги. Гледай, да, по две минути стомна. Гледай отчуждение. Котка. Примерно. Милко Лазаров има един филм, където, примерно, той започва с кадър 2 минути на един мръвуняк. После 2 минути, ама няма съм ги засичал, защото... И кщава ми е тоя мръвуник. После един пич пресича една гора, много общ план, 2 минути. После една жена, която чисти една кокошка, той се къпе. Да. 2 минути, после се чукат на пода. Се бъл... И ти само гадаш. Ти само гадаш. Сега какво гледах, какво случва? И това е толкова мързеливо снимане, извинявай, но както иде. А затова те питам, как ти, братле, решаваш да го правиш това нещо, след като си бил в тежък период? Защото когато се правят такива хубави неща, то в повечето пъти душата е била на добро място, копале. Бил си разположен за такова нещо. Да, да. А да го напишеш след шит период. Ама точно шита периода ти помага за това. Ето това искам да кажа. Ти си такъв човек. Затова ми разкажи, брат, защото повечето казват, а сега шит период, е бил майката. Да, трябва ти кажа, че сега ми е по-тегъл, защото сега в момента нещата са ми добре. В смисъл, сега нямам проблеми. И си казвам, добре, окей, сега имаш някакви пари, оправиш се с нещата, работите са ти сигурни и така нататък. Нямаш толкова мотивация, а тогава бях, нали, яко мотив, до стената. И така, но номер е следния. Ние всички себе си имаме завис, имаме агресия, имаме такива. И готиното на това, което, нали, ние правим, защото ти правиш музика, нали, аз правя филми, които са... Но все пак е някакъв вид креативност. Такова е, брат, да. Някакъв вид креативност. И готиното на това е, че ти имаш възможност тая агресия да я вземеш, да я вкараш към себе си, да не се сдугаш, а да излееш в нещо ново. Извинявам се, но... Тук имаме, да. Дули? Дули. Просто ни кажи. Да. Остави батко Ники да си каже, какво ти има да каже. Не прескачай кучето. Не минавай под краката, защото той говори хубави неща. Ти говориш за кучето. Аз искам да го обижда. Анджия, а тук е? Ето я, Анджия. Ето я. Душица.
исках да пуснем, тизър, трейлър, кое правим при нас тизър. Тизър е когато горе-долу нищо не става ясно от филма. В музиката. Музиката правим тизър. Правим тизър, пускаме дали кадрите са 40 секунди, примерно 50. Малко музика нищо не се разбира. Това е тизър. Това не се разбира, защото е тизър. Това е трейлър. Искам да видим трейлера. Колко време е? 2 минути, 3 минути, 5 минути? 2 минути 30. Не, но стандартен трейлър си е. Една стом на време. Да, един мравуняк. Дули, това ще успеем ли да го видим? Вариант. Чакай, реюнион трябва да натисне, защото ти си, аз ти дал флашка. Не, той е проблема на Дули, е друг. Той просто той е много възрастен. Да. Той изглежда много млад, брат. Ето, не мога да е по-възрастен от мене. На 38, сега близо е, той е много стар, ама аз съм по-стар. Той е, брат, и той просто не мога да се оправя с техниката. Хората, които гледат предаването, знаят. Аз и затова не го уволнявам, защото винаги е много смешно. Първо да го наема, после ще го уволня. Как той пуска разни неща, това винаги е... Това е част от предаването. Дули, опитай с това копче. Добре, аз ще питам през това време, докато Дули... А, ето пак така. Дули, имаш време? Имаш време. Аз си хопа, наистина си вас имам време, човек. Не, явно флашката, която съм дава пред бал. Ти да знаеш, че Ники донесе от ония флашки. Дето по принцип не тръгват. Иначе аз е тук имам флашки, ако искаш да го пусна от телевизора. Ники, кажи ми сега един хубав въпрос, брат, имам наистина много хубав. Мога ли нещо тук да измислим? Завръщане 3. В интерес наистина, ама не го казвам, защото съм тук. Превръщане. Искахме ти да участваш. Ето. И участваш и в песента. И стана много такова, защото всички много те харесваме, но обаче проблемът е, че някакси нямаше нищо подходящо достатъчно голямо. Искам да знаеш, че ми изпратихте много хубава музика. Не е вярно. Ами хареса ли ти тази музика? На мене музиката ми хареса. Проблема с тази музика... Казах на Иван Тишев. Да. Иване, съгласен съм. Дай да опитам. Добре. От тук насетне няма да го дъна. Не знам, наистина. Не, той не е виновен. Случай, ние сме виновни. Аз съм виновен, защото проблемът е, че тази песен. Обаче, в смисъл, ние измислихме една песен, която Орлин да е такова, обаче тя не се върза във филма, разбираш ли? Значи се Орлин. Да, не, то не е проблема в Орлин. Проблема е, че ние искахме да направим нещо с тела, че от друга страна, нали, пак ти кажа, много те харесваме. Абе, страх ви да рискувате, не съсипете филма. Не, не искаме да рискуваме. Да не съсипете филма. Но това, че, нали, не искам да стане така, окей, ние сме взели Тото да ни записва, защото е готин и е популярен, а всъщност няма нищо общо с това. Разбираш, просто не пасваше тази песен на филма. Може му викнеш да игра. Може. Аз го. Не, съвсем сериозно, мисля го, че ролята беше прекалено малко и си викам това. Ето такава роля ми трябва на мен. Трябва ми нещо там да отворя врата. Защото хората ще те. Да кажа 2-3 приказки, примерно. Здравейте. Между другото, с Евелин Костова сме добри приятели. И по-скоро бяхме, защото там минаха много години от както се познаваме и да сме се виждали. Ето я. Ама те няма звука, май няма. Няма звук. Вие па що ги правите без звук тия филми? Чарли Чаплин. За да може хората да разбират без звук. Ето, имат си рапър. Кой казал, че нямат рапър? Това е завръщане на... Имат си Папи Ханс е тук. Това е завръщане на нялото кино, да. Идеята е да хората да разбират без да чуват нищо. Да. Разбираш? Е, това е. Ники, може ли да ни го оставиш този трейлър? Да, и ние да го озвучим. Това ще стане вече. Да. Ще стане смислен трейлър, ще стане както трябва. Ще от сега в момента Сашо Кадиев и Бойко просто и Бошар. Ние ще го озвучим. Нещата не се получават. Ние ще го озвучим и обещавам, че в другото предаване ще пуснем как ние сме озвучили трейлъра на Завръщане 2 и да го очакват. Между другото, пише ли отдолу нещо? Очакват 14 февруари, да. 14 февруари, много хубава дата. Миналата година, 14 февруари, предложих на жена ми. Така ли? Ще колко оригинално, а? Ще колко оригинално. И до тук. Какво значи до тук? И до тук. Ще разкажа нещо, махачи трябва да го отрежда. Окей, тя е приял сигурно. Ти малко си е поставил до стената, 14 февруари, тя като каже, не, той чао. Тя ми подари орех. Аз си давах пръстен. Еми, орех за пръстен сега не е. И какво? Още сме, тя има много работа, брат. Тя просто много заета последно време. И така, Ники, моля те, съсредоточи се. Съсредоточи се. Ти така ли си водиш лекциите? Между ти си преподавател. Чакай само една секунда да кажа. Да, Ники преподава в Нов български кинорежисура. Да.
Между другото има над колко има? 100 човека, има горница. 180. 180 човека. Това е страшно добро. Да. Това е много. Брат, това, това е много. Много, да, това е много. 180 човека. За Нов български. Ти си бил в Нов български. Да. А така. Ти какво читал? Тя да. А, и кино и телевизия. Телевизия, аз това да го. Да. Да. Така че това е. Взел ли си всички изпити? Не, значи имаш примера. Значи имаш примера. Индивидуален протокол. Ще завърша. Но пак искам да кажа, това е огромен поток, човек. Огромен. Да, бе, огромен поток е. Какво? Знаеш какво ми е? Какво на тия хора им е интересно в това? Те отиват да го учат, знаят, че научат нещо, но какво има? 100% има едно направление, което им е мега интересно в това. Има. Не мога ми кажеш, брат, всичко им е мега интересно. Абсолютно от дой ме мега интерес. Ами аз го правя така, че да говоря за неща, които усещам, че са ми интересни като цяло на тях. Това, което им е интересно до голяма степен е как се пише сценарий и как се намират пари за да правят филм. След това. И как да си взаимодействат с актьорите, как да работят как с да актьорите. Сега, как, да, как да коментират с актьори и така. Етия неща, основно това ме питат. Е, добре, да, в крайна сметка, като го казваш, ти са, аз не мога да не те попитам. Как комуникираш ти с такива актьори? Извинявай, при теб беше човека без глава, но с глава. А сега да е... Штрак! Кристоф Амбер. Не! Штуанския боец. Штуанския боец. Никак Кристоф Амбер, брат. Штуанския боец се казва в България той. Човека с глава, но без глава. Той губеше силите си, ако му удреш главата. И режеше главата на всички, брат. Това между другото беше първия филм. Значи това, което аз тогава, смисъл, нали... Човек като е много млад и като има някакви мечти, е много тъп и това, че е тъп, много помага, между другото. Да, защото след това ти след като направиш първия си филм и като направиш повече филми, след това почваш да знаеш къде какво мога да се обърка. Да, кое мога да сбърка. Докато първия, нали, като си дебютант, не знаеш какво мога да объркаш. Да. Нали, и така. И аз в първия филм, съответно, трябваше ми актьор за ролята на баща. Ти си каме, да, някой актьор, с който аз съм израснал, трябваше някой френско говорящ. Писах на Ален Делон, на Жерар Депардио, на Жан Пол Белмондо и така нататък. Аз съм правил филм. Между другото, ти взе Жан Пол Белмондо. Не. Кристоф Амбер и Жан Пол Белмондо, брат, изглеждат еднакво. Както и да намерихме. Намерихме Кристоф Амбер, пратихме едно писмо, аз съм израснал с вашите филми, не знам си какво си кодеше факт. Аз бях израснал. Какво нещо е, брат? Ей, пишеш какво ти идва, смисъл откровен си. Пишеш, аз съм израснал с Шотландски боец, с Тарзан, с такова и така нататък. Да. Ще се изкефа много, ако участвате във филма ви, ще снимаме в Франция и така нататък. И той и му пращам сценарий. Той ми отговаря на другия ден. И сценария ми харесва, направи ми оферта. И ситуацията беше следната. И аз съм такъв, не мога повярвам. Да. И аз казвам, добре, каква оферта? Направих каква оферта, направим. Добре, не знам каква оферта да ми направя, кажете вие колко пари взимат. Да. И той ми казва, ами за един снимачен ден взимам 30 000 долара, за два снимачен ден взимам 50 000 долара и така пада. Явно, дава си името, нали? Да. И съответно колкото повече снима, толкова повече набра. Да. Аз обаждам много продуцент тогава, Сашо, и казвам, Сашо, ние колко пари сме събрали до момента за филма? И той казва, 50 000 лева. Той ми поиска 30 хиляди и аз отговарям. Добре, господин Ламберт, ние може да ви платим за един снимачен ден, ще ми отблъскаме всички сцени ваши в един ден и ще ви платим 30 хиляди долара. И той каза, добре. Обаждам се на Сашо и той каза, добре, окей, ти ще платиш на Кристоф Ламберт всичките пари, които имаме към момента за филма. Да. С какво ще платиме на другите актьори? С какво ще заеднаеме техниката? С какво ще пътуваме до Франция? Да. С какво ще снимаме въобще целия филм? С какво ще платим на екип? Леле, майко ми. А ние снимаме след 2 месеца. И аз казвам, добре, Сашо, споко. Неговото име ще ни помогне да намерим пари. И започнахме. Братле, ти си гениален, бе. То не е гениалност, това е тъпотия, разбираш ли? Обаче, наивността. Да, обаче, но ме ти си супер наивен и така. И започваш да нали, обикараш, отиеш в дали случай BTV тогава. Това беше 2010 или 2011 година. Телевизиите бяха по-силни, отколкото сега. Макар че сега очудващо много се гледа телевизия в България, което е странно, но се гледа. Филмите и сериалите, брат. Да, филмите и сериали, но се гледа. С оглед на това, което се гледа по света, се гледа чудовищно много. Да, разбира се. Да. В смисъл, че много по-малко, но тогава се гледаше много повече. Да. И отивам в BTV и казвам, къде имаме Кристоф Амбер. Да, супер, добре, окей, ще ви станем медийни партньори. След това отиваме, почваме да обикаляме по някакви спонсори и така нататък. И казваме, имаме Кристоф Амбер, снимаме, имаме BTV, имаме такова и така нататък. Е, това е вече. И лека по лека събрахме някакви пари, колкото уж да снимаме филма. Изведнъж той ми праща един имейл един ден. И казва, виж сега, Ники, аз в този период, който искаш да снимаме май месец, ще съм в Лос Анджелес при дъщеря ми, той ме дъщеря от Деян Лейн, актрисата. И ви кажа, съм в Лос Анджелес при дъщеря ми. И ще чакам да ми вземеш билети за самолета. И, by the way, пътувам само първа клас. От Лос Анджелес. Да, и аз влизам, пише в интернет колко струва LA Париж. 14 000 евро. Да, да. И аз съм добре.
Сега, много ли ще е срамно да кажа истината? Да, много ще е срамно да кажа истината, но ще я кажа. Да. И му написах, добре, господин Бер, ако ние ви платим този билет, то тогава ние не мога да снимаме филма. Много се извинявам, да. Мога да снимаме в Париж, когато вие сте там. И да, такъв, добре, окей, заеби. Явно търсиш някой, който му плати билета. Да. По същия начин, после като снимахме нокаут с... Брат, това са гати разговорите с Кристоф Ламберт. Да. После снимаме, след това с Микеле Плаче го снимахме така в Монако, но после да. С Гари Дърден от CSI, по същия начин, той трябваше да тренира ММА, защото имаше много бойни сцени. И да свири на китара. И аз говоря с неговия агент, защото ти като говориш чужестранни актьори, комуникираш с техните агенти. Да. Това нещо в България. И неговия агент казва, Ники, виж сега, аз му казвам, Гари трябва да тренира 2 месеца преди да дойде тук за филма. И това е, Ники, виж сега, намерил съм му най-добрия стънт координатор в Франция, стънт координатор на Люк Бесон, той е правил Тейкен на Лиам Нисън, да. Люси с Скарлет Йохансон и така нататък. И аз само слушам и викам... Това колко ще се влече? Сирил, той казваше Сирил, това да. Французът вика. Сирил, това ми звучи много, като много пари, разбираш? Това е ниско бюджетен български филм. Нали, и така, не се притеснява, обади му се. Обажда му се, той говори само на френски, моят френски е ръждясал, викам ни приятел, който го чужденец е Любо, който говори на френски. А тръгна някакъв звук. Сега имаме звук без картина. И така, и той ми казва 9000 евро на месец. И аз казвам, обаждам се Сирил, викам, пич, ако ти ни вкараш в това, ти пребаваш филм, разбираш. Прати ми Гари тук, аз ще го тренирам всеки ден. Заеби този на Люк Бесон. Да, ти тренираш. Да. Аз ще го тренирам. Той, виж сега, моля ти се, обади му се. И дойде, аз си го взимах всеки ден от летището, водих го да тренираме в Славия сутрин, след това го водих да пее, после това го водих пак да тренираме вечер, втора тренировка и така. Кажи, бе, бро. Но, да. Но номер е, че всичките... Стига, бе, човек. Да. Тогава ми станаха бели ръцете, между другото, от стрес, от това, да се появи вити ли го, и така. Защото ти си в ситуацията, окей, имаме тук 300-400 хиляди лева, ама имаш аз нещата не се получат и най-вероятно много хора ще ме съдат след това. Да. Мале брат, никой не пита за тия работи. Никой не пита за тия работи, да. Но всъщност е доста тегло. Кабале, толкова съм щастлив в момента и благодарен за това, че идваш и ги казваш по този начин нещата. Защото аз в моята глава, аз съм Ники Илиев, ще правя филм. Некой се обади на Люк Бесон. Да. Обади се, бе. Сряда е вече. Некой за Люк Бесон. Той казва, оу, Ники Илиев, окей, аз ще влизам. Нали, това не ми е френски, но. Той казва, окей, колко пари искаш ти, Люк Бесон? Той казва, искам 300 хиляди. Ти кажеш, добре, ало, Unicredit ли е, да, имаме тук. Така, Люк, копеле, колко искаш 300 хиляди? 500? Ти кажеш, вило ли сте? Дай 400 и се махнат. Те да, 400, ти си такъв, башо, отделил съм пари за втората част на завършване, мисли, башо мисли, и ти си такъв, копеле, ще закарам кучето на хотел и отивам в Пампорово. В моята глава. В главата на всички, които гледат това. То е нормално хората да не ги знаят тия неща. Правиш го твърде лесно да изглежда, брат. Ама то това е добре. Свалям ти шапка. Това не съм го казвал. Значи, Бербатов за мен е така. Всеки като гледа футбол, как играе Бербатов, Меси, Роналдо и Роналдиньо, си казва, аз искам да стана футболист. Що? Защото е лесно, мафак. Изглежда супер. Спираш топката, риташ, подаш, чао ти къде трябва. Ама това е при тебе също, със сигурност го правиш. Смисъл, не е така, но... не е така. Добре, сигурност, много хора искат да кажат, сигурно ти казват, искам да правя 50 милиона гледания. Защото чужди усмивки, колко гледания има? Тук 40 нещо, да. 40 нещо, еми да. Да, ама това не е така просто да стане. Ти искам да кажа, в интервюто, в подкаста с папи Ханско, ти гледах, да. Ти кажеш, 7 години, докато тръгнат нещата. Да, така. 7 години работиха другите, искаха да ядат сандвичи. Нали, смисъл, че правиш тази метафора, в която, нали, хората искат да вземат бързия вариант, да направят нещо бързо, докато вие тъпчете, инвестирате, ставате се по-добри, са по-добри, виждате какво не работи, какво не работи. Другите се наяждат, вие гладувате, чакате и така нататък, да. Но хората това не го знаят, чуват чужди усмивки, чуват другите парчета, отиват на концерт в Арена Армеец и мислят, че това е станало изведнъж. Да, бе, да, аз така мислях за филмите, кога. Защото, нормално. Ама и защото аз съм свикнал, никой да не го казва. Всеки го полира, брат. Да. Так. Казва, Любесан, писах му имейл. Как стана, бе, брат? Написах му имейл, той каза колко пари иска и ние казахме окей. Не ми разказва как, брат, ние имахме 50 хиляди, ти от сега си имал повече за клип.
Измих 50 хиляди, аз казах да и това, разбираш, и толкова съм го тренирал от CSI, брат, влизал от летището, аз го водя на Славия. Ама не, защото тя си... Това никой не го разказва, и всеки много, го полира, много гадно, чисти го. Примерно ти си намерил някакви пари, намерил си някакви 100 хиляди лева, но примерно ако не намериш останалите в следващия един месец, ти не мога да правиш филма, съответно... Най-вероятно си изхарчил някакви пари за подготовка и ти хора ще съдат, разбираш? Да. И ти си в тази ситуация, си опрял до стената. Обаче от друга страна, тогава като си опрял до стената, си много по-продуктивен и много повече неща правиш след това. Да. И така. Свалям ти шапка, брат, че ги казваш тия неща. Ама не, аз се кефа, че съм тук, защото в никоя телевизия не мога и близо до това да кажа, разбираш? Да. Ти са абсолютно... Деца вики 10% от това. Първо, нали, не мога да псуваш, това не е проблем. Това не е проблем. Но в общи линии отивам в телевизията, имам 10 минути, в които те искат да знаят нещо за филма, да знаят нещо любопитно и да разкаже някоя смешна случка, докато сме снимали. Нали, да, буквално въпроса... Докато някой им говори в слушалката, нали, те още не те слушат. Да. В повечето случаи. Докато, нали, идеята е, поне аз като слушам подкастите, искам да разбера толкова човек е. Да. Нали, какво го вълнува? С какво се бори, бе, брат? Да, с какво се бори? Е, това е много важно. Да, защото ти, за да успееш в една сфера, е хубаво да разбереш от хората, които са успяли преди тебе или дори нещо, което е сходно с това. Да. Как са стигнали? Типа телевизия, да. Това не мога да разбереш. Не. Ми направихме филма, отивахме, снимахме. Точно. Да. Точно. Докато в един така подкаст изглежда. Вече мога да разбереш наистина каква е системата, какъв е процесът и така нататък на цялото много това нещо. Много ми е интересно, брат. Това е... Добре, ето това ще я те попитам. Защо от всички хора Башо? Защо Башар Рахал? Ами защото... Как ти хрумна сега, ще кажа, знаеш какъв е проблема? Че в България другите продуценти правиха следното, аз поне това, което виждах. Държавата дава някакви пари за кино. Ти участваш в такива работи? Винаги 14 пъти са ми отказвали и аз затова почнах да правя частни филми. И така. Държавата дава примерно 13 милиона за кино. И има продуценти, всички, които взимат, които единственото нещо, в което те биват добри, са в това как да направят схеми. Сега ще взема, ще ти дам на тебе другия път, пък ти ще ми дадеш ЕДО и така нататък. Да вземат тези пари, с които примерно взимат 1 милион и с 30% от тях правят филма. С другите се подсигуряват за следващите няколко години и ти гледаш филма и си кажеш, този филм изглежда подозрително ефтин. Защо така? Като за 1 милион бюджет. Да. И така нататък. И те си казват, добре, окей, най-вероятно никой няма да го гледа този филм, затова дайте да го направим с колкото се може по-малко пари, другите да си ги примереме за нас, за да имаме някакви сигурни еди каква си сума пари. И това е положението. И почнахме да снимаме с Баш, аз тогава го поканих в Оши Роуд. И почнахме да си говорим и виждам, че той мисли за това, че как като вземем ние някакви пари от някъде, всичките тези пари влизат във филма. И в рекламната му кампания. И след това, нашата единствена печалба е това, което след това дойде от реалните приходи от филма. Нищо повече. И ние вкарваме всичко вътре. Съответно, не взимаме хонорари за актьори, за продуценти, за сценаристи, за актьори, да. И така нататък. За да може филма да изглежда колкото се може по-добре и рекламата да му е колкото се може по-добра, за да може по този начин да вкара повече зрители. И пазарен принцип. Да, и съответно да стигне до нас. И той е единственият продуцент, който мислеше по този начин. Аз казах, баше, дай да направим нещо заедно. Да. Защото аз очевидно, нали, пиша сценарий, мога да режисирам и така нататък. Горе, да уча се, но лека по лека върва нагоре. Ти си добър в това да си търговец и това да намираш пари. Заедно мога да се комбинираме. Нали, аз съответно се пребавам с това да договарям пари с разни хора, защото не съм много добър в това, но ти пък си много добър, ти си акула. А пък не мога да пишеш сценарий да режисираш. Да. Така че да комбинираме тая работа и в един момент нещата станаха. Но в крайна сметка това, което се разбрахме, правиме най-доброто за филма. Каквито и неразбирателство да имаме, правиме най-доброто за филма. Искаме да спечелим от него и съответно да правим филми, които ни дадат някакъв смисъл, разбира се, нали? Не просто да са някакви. А защо? Добре, защо той играе този. Забравих името на образа. Защо той играе този, който е бил малък и е пораснал като келеш и скъси от мъста и за това, че сте го отбягвали? Защо той играе непозитивния, така да кажа? Ами да, обаче, ако гледаш филма, на края на филма се оказва, че нещата се обръщат, нали? Защото баш като го видиш, нали, той прилича на тероризм в първи момент. Нали? И така. И съответно, единствено всички, които мога да пребе някой. И така. Да, имам. Но от друга страна, той има, нали, всеки от нас има по нещо, една позитивна страна и негативна страна. И така. Да. Неговата малко повече си личи негативно. Не. Да, но има и позитивна. Да. Просто така изглежда. И идеята беше да подложим зрителя, че той е негативния образ и в един момент да се окаже, че не е точно така.
Така че беше най-подходящия в случая. Но да го продължим, наистина да го правим, защото... Е, да. А, между другото, аз срещнах с Башо преди... На намаскирания певец. Аз бях камък. Да, знам. Намаскирания певец, да. Той дойде като гост на финала, мисля, че ако не бъркам, аз бях там нещо такова. Или на... Абе след тая. Там се видяхме с него. Имах възможността да си поговорим за 5 минути. Динамичен, готин, усмихнат, забавен. Наистина, много хубаво впечатление ми направи това. Пък и аз съм фен на Карл Рахал. Сестрал. Е, сега признавам се, ако не се жалявам. Но, да. Така че ми беше много приятно да го срещна и да си поговорим на бързичко. Той беше повече по-зает да си говори с Краси Радков, ама го разбирам. Аз бих не говорил повече с Краси Радков. Сега в крайна сметка. Извинявай, Краси, дръжте. Много смешен. Да, Краси, що не става за актьор? Не бе, то що да не става за актьор? Не знам, викам, че не става. Просто прави скетчове повече. Да, да, да. Там е някаква, там е някаква друга сия. Искаш ли да пуснем вече с звук? Готови ли сте? Дами и господа, посрещнете не тизъра! Не, защото тук ще разберете нещо. Не тизъра! Може и ще разберете, няма гарантия. Трябва на завръщането 2. Давай, давай! Това не иска да звучи самоплавно, тази лодка и целият този плаш. Всичко беше наред, долу не е ден. Жената. Та, да това ли се тук? Аз ти давам апартамента. Ти ми даваш плажа. Без мен той нямаше в това положение изобщо. И аз нямаше съм в това положение без теб. Тия, които не сме трескали жената, може да се откажем. Момчета, имаш ли вариант? Кой ти искаш да ме зарежеш тук сама? Имате по-скоро западна красота. За да отидеш ти там, да продуцираш филм за първи път в живота си, който ако бъде успешен, може и да помогне на Бранко да се запази плата. Ма това голяма май силно стана. Нищо не да. Копа, кажи. Аха, да разширах. О! И много е важно всеки да си на място. Стой! Какво прави той там? Аз виждам ли се? Матю! I'm shooting a movie! Аз се чувам. Дублера на Трето. Ето. Няма ли някой друг? Карина, не го прави. Животът е пред теб. А ти реши, че ще скачваме? Ами... Карина, не означава, че ще се самоубива. Карина! Искам това една да го зарежеш. Ангеле, ти си изключително свестно момче. Мъче баща ти е рявък тапанар. Няма начин да не си наследил нещо от него. И ти какво не харесваш на моето момче? Сей ти е! Най-важното нещо тук е, че аз не мога да ставам дядо. Доста мъдър човек е бил дя. Дя. Съжалявам, не мога. Това не мога да кажеш дядо ли? Що не опиташ с бащата на бащата или бащата на майката, ако ти е по-лесно? Вероятно. Освен ако баща ни не спре. Трябва да кажем на Бранко. Не, това е пълен абсурд. Ти за какво ме търси? Виж, не знам какво сте казали за момчетата, но... Не сме му казали въобще защо на Бранко ще спре филм. И според теб филм е по-важен от бъдещето на едно дете. Имаме бременно момиче, за което на никой от вас не опука. Помните за едно нещо, баща ми да си разумна. Ако сладата не се провали, ще се радваш. Кажи бе! Не знам бе, човек, не знам! Не знаеш ли? Той може да направи щастлива жената, която обичаш. Какви ми имена не сме ги сложили? Тук. Тук е някакви други неща. Той е дърботен трейлер. Това Орли ли го пееше? Орлин Горанов. Да, защото ще кажа, това не е неговия глас. Това е Орлин Горанов. Да. Добре. Окей, става. До мен на този свят. Идеята беше да направим случай в крайна сметка, защото пасваше към това дует на Орлин и Орлин. Да. Да. Значи аз сега тук, той може се казва Орлин 2. Орлин на квадрат. Като се връща. Да. Между другото... Иска се изявява като актьор и така от така. Да. Обаче той го закъсва, защото пребава графика и всякакви такива неща. И това време се появява бившата му жена и казва, ще ти взема всичко. И той казва, пичове, закъсвам съм го и така. И те казва, добре, дайте го вършим този филм. Ако филма изкара пари, ще така. Обаче те нямат пари за филм и всички се фърлят да правят този филм и той става пълен дизастър. И между времено те се скарват Башар и Сашо. Да. А сина на
Сашо ходи с дъщерята на Башар. Точно се скарват и се оказва, че тя е бремена. От Йеса. Да. И те са в пълен сада. Му казваме ли, то ако кажеш спре филма, нали, съответно ще пребеме всичко и така нататък. Яко. И така нататък. И става, нали, хем, кое е правилното случай да се направи, хем много комедийни ситуации, които водят до тази ситуация. Кажи ми нещо друго, братле. Сега. Много ми е любопитно. Това да знаеш, това ми е много любопитно. Искам да си изчерпателен. Да, когато се пише филм, сега аз те чух как ми го разказваш. Искаш ли капачка да си мачкаш? Не. Когато пишеш такъв филм, това, което ме прави впечатление, е, че и аз обичам да го казвам и за предаванията, да не следва и. Примерно, той иска да прави филм и става еди какво си. Но в историята нещата се разказват така. Той иска да прави филм, но става еди какво си. Не става и. И всяко едно и ти е заменено. Това много ми харесва. Не знам ти как си пишеш сценариите, но когато едно нещо върви така, една история върви с ита, той отива да снима филм и гаджето му забременява и забременява там дъщерята на Башар и става и какво си, ито не ми върши работа. Много ми харесва, когато е заменено. Ако е, той отива да снима филм, но... Това е много интересно, когато го кажа. Аз не съм го мислил от тази гледна точка. Но сина му забременява дъщерята на Башар Рахал. Обаче, не и, обаче той мога спре филма, но еди кво си, когато се разказва история, ако махнеш итата, просто разкарай шиваните ита. И служи, но обаче, въпреки че за да, всяка история става три пъти по-хубава. Аз го ползвам за песните си това. Това е тайна. Вие не трябва да го знаете. Това е много яко, защото реално погледнато, за да получиш нещо смислено в живота си или в случая да създадеш нещо смислено, ти трябва да преодоляваш някакви неща. Точно така. Нали, примерно, аз гледам на сценариите като се едно, да речем, алпинист се качва на Еверест. Ето това искам, нали, да знам, как гледаш на това. Да, ако искаш нали, да се качиш на Еверест, нали, да се вика, мога някой хеликоптер да те вземе, но до Еверест може би няма да мога да те вземе, но както и да е. Но както и да е, смисъл, че не идеята да се качиш на Еверест, идеята е процеса, който да минеш и този процес да преодоляваш трудности. Да. И съответно, конфликта винаги движи действието. И всяка една сцена трябва ли да движи действието напред или да охарактеризира героя и героите да минават през трудности, които да ги променят. Точно така. Това е. И дори да когато пишеш смешки, ако пишеш само смешни неща, в един момент хората го възприемат като гледане на скетчове. А реално погледнато, ако имаш история, която да създава препятствия и хората да минават през тия препятствия и някои от тях да са забавни, хората следят историята, вълнуват се, докосваш ги емоционално, смешките са бонус. Да. Като цяло. Това ми е много интересно. Да. Това е много хубаво, че го казваш. Така че герой трябва да преодолява и той трябва да се променя до голяма степен. Или доли да не се промени, да мине през някакъв път, който да такава. Направи впечатление в това, като ми разказа самата история сега след тизера. Че беше това става, но става това, въпреки това, тук това се случва. Това... Направи впечатление, че няма и. Ако има и, просто вървеше по-одно, ще ми кажеш и това става, и това става. Ей, това става, и това става, ама тогава... А ти обаче ми го каза, ти го каза много готино. Защото винаги трябва да има някакъв проблем, защото тогава героите израстват и тогава и ние израстваме реално. Да. Сторителинга е жесток. Сторителинга е много важен, но това е изключително сложно. Това е изкуство, брат. Да. Това е велико. Ема той при тебе така. Добре, ти като... Така, как решаваш какво да пишеш? Смисъл. Идва първо... Конфликт създавам, брат. Така е. Това е. Сигурно създаваш конфликт, но въпрос е следния. Имаш ли крайна цел? В смисъл, кажеш ли си, сега ще пише песен, която е за... Не знам. Ако разказвам история... Жена, която ме е напуснала. Или просто сядаш да пишеш и си казваш, това е положението. Или примерно казваш, сега липсва на пазара песен за... Не знам. За отмъщението. Да, примерно. И дальше пише за това, или чакаш по някакъв начин да ти дойде като вдъхновение. При мен е малко по-странно, брат. Аз някак си вярвам, че някакви съществуват някакви песни някъде. Те ги има. И просто това е момента, в който аз съм си дигнал ръката, през си някакъв млечен път вървин от мене. Над всички, които правят музика. И в този момент аз съм си дигнал ръката и съм фанал това, като риба. Да. Някой път не знам къде отивам. Но то ми подсказва. А има конкретни пъти, в които знам какво искам да кажа. Какво искам, коя струна искам да удара. Да. Но за да я удара правилно, трябва да съм направил я в първия куплет, я в самото начало на песента, тоя конфликт.
който да се разплете някъде до, до припева. Защото припева при нас е заключение. И трябва да съм го разплел до припева. Обаче, ако след това си приключил историята, след припева, какво? Ще изпееш пак същия куплет ли? Не. Веднага в припева, веднага след куплета създавам нов конфликт, който до края го разплитам или пък за още повече драма го заплитам до безкрай и изпявам пак припева, който вече звучи не като не като сублим, а вече самият той звучи като разплитане на това, което съм заплел в куплета. Първия път го ползвам като правя проблем и го решавам, втория път обаче правя само проблем и припева го решава. Примерно това са двата куплета. Оставаш ли понякога просто въпроса да виси? Смисъл да го решаваш и хората сами да си интерпретират това, което ти искаш да кажеш. Да, да, така е. И прави така, защото и после ме питат какво съм искал да кажа, и най-вероятно аз съм искал да кажа нещо много по-слабо от това, което това, те са решили. Това, което те си го интерпретири, което е много силно. Да, и добре, аз винаги съм се чувал как се чувстваш, защото аз винаги съм завиждал на изпълнителите по този начин, защото ние като правим филми нямаме тази възможност. Да излезеш в случай, примерно, както беше в Арена Армеец, не знам дали си бил на по-голяма арена, в смисъл на по-голямо място да си пял. Съм да си пред повече хора, но не са били лично мои. Пял съм напред 50 смисъл, че в комбинация с други изпълнители. Да, сборно, да. Сборно. Да, въпросът е как, смисъл, защото ти излиз, преди това сядаш и пишеш на компютър и на лист, няма значение нещо, което е твое, което излиза от тебе. Да, което е лично. След което ти го изкарваш и тези хора, примерно 15 000 човека, пеят твоите думи, които ти по някакъв начин следва се усещаш. Това е по усещането. Шантово е. Шанта, цял живот се викаш, абе, харесва това, което правя, но се усещаш се, не че недооценен, ама дори тия, които те оценяват, те не знаят кое точно да оценят от тебе. Да. Както аз казвах преди малко, аз оценявам много това, че правиш филмите, но не знам кое точно да оценя. Факта, че събираш лесно пари, оказа се, че не е така. Да. Факта, че правиш хубави филми с лекота, с чужденци, оказа се, че не е така. Аз оценявам нещо, но не знам точно какво оценявам. Да. И дори и това е в музиката, когато излизаш пред Арена Армеец, че знаеш, че тия хора оценяват това, което правиш, но не знаят, те самите не знаят, което точно оценяват. И нон-стоп тежег във въпроса, а аз съм май се недооценен. И това те побърква до момента, в който излезеш пред Арена Армеец. И тогава видиш едно село, което е дошло само за тебе и си кажеш, абе не е така. Всичко, което правя, има голям смисъл. Когато го правиш в клубовете, има смисъл. А когато го направиш пред много хора, които са ги събрали на едно място и стават като общност, си казваш, че тогава вече има дълбок смисъл. Тогава си малко по-вдзен. Разбираш такъв. Казваш си, значи има някакъв по-дълбок смисъл. Тия хора, за да се дигнат, да дойдат от цялата страна, някой от чужбина да пътуват, очевидно не съм им дал само хит за тренировка, не съм им дал само хит за парти, само за дискотека. Тези, които идват според мен в концертите, тех си ги ударил в личната част. Тех си ги ударил точно в струната. И тия хора струват много повече от всичко останало. И в един момент такива хора ги вижда събрани на едно място и си кажеш, ето това е момента, в който ние сме скандал в пълната му чиста форма. Хората пред нас, които ни разбират, и хората, които сме ние двамата отпред, които ще бъдем като един огромен кораб, който това всичките това са моряци, разбираш. И просто си благодарен си много за това, изплашен си от това, защото си кажеш, тия обаче знаят малко повече от другите фенове. Тия са по-запознати. И имаш чувството, че гледат експерт на публика в началото. Те са такива всички си малкоци на Music Idol. Минава една песен и осъзнаваш, че не. Тук и да пръдна на микрофона, I'm the man, леле как пръднах, разбираш? И в един момент се превръща, брат, в нещо, в теб, от теб излизат някакви тигри, някакви чудовища. Сигурно прехода от това да не си сигурен в това дали си оценен, дали това, което правиш е добро и в един момент да видиш всичките тия хора, които правят твоите думи. Това се случва от стълбите до края на стълбите. Само по от началото до края. Да, защото допреди това си... Не знаеш. Не знаеш. Защото в повечето случаи ти, дали хората, които, както ти кажеш, аз съм очаквал ти да правиш това, хората, които гледат отстрани си казват, нали, гледат някакъв концерт, случай скандал в Арена Армеец или друг, и гледат и хората отдолу са луди. Да. И всеки отстрани си мисли, това е нормално. Те сигурно го знаят това. Те знаят, че ще излезат и всички ще поудеят. Да. Вие не знаете. Не знаеш. Ние не знаехме поради друго нещо. Ние не знаехме, аз лично не знаех. Аз не знаех, защото ни бяха евтини билетите. На нас не бяха скъпи билетите. Те може да се дошли така и не знам дали са заради нас. Просто да. Петък вечер. Чудили си къде отиват. Петък вечер и отива на дискотека после. Да.
Обаче като изгледнеш и го направиш, осъзнаваш, че не е така. Не са тия. Но това ти да даде супер много смисъл след това на цялото нещо. Не? Защото... То по-скоро смисли предишните години, брат. И това е така, защото реално погледнато, ако се замислиш, всички хора, които правят нещо креативно, в смисъл, които правят, нали, случай, филми, музика, книги и така нататък, никой изначално, преди да ги знае, не иска да слуша техните песни. Никой не иска да слуша техните, да гледа техните книги, никой не иска да ти гледа филмите и да чете книгите. Да. В смисъл, никой няма нужда от тебе, да, допреди ти да направиш нещо, докато те вече имат нужда. Какво искам да кажа? Другите, да, професии, точно, другите професии, които не са свързани с креативност, примерно адвокат, учител и така нататък, лекар, да, има място за тях. Ти отиваш, учиш, и след което, знаеш, има няколко, има определен брой места, където и ти имаш, може би имаш някаква сигурност, да, имат хората, имат нужда от това. Докато когато създаваш песен, никой няма нужда от твоята песен. Да. Реално поле. Да. И това е супер смелото нещо. И когато на всичкото отгоре те нямат нужда от твоя песен, но в един момент осъзнаеш, че те се кефат и такова, да, и вече имат много нужда от нея, това вече, да, истинската смелост за това, което да направиш. Имал съм такива моменти, брат, в които съм се чувствал като продавач на ножове по домовете. Спомниш си хората, които ходяха по домовете и предлагаха ножове? Да. Аз имам ножове, пич. За какво съм я? Да, в смисъл. Ама тия са по-добри. Е, булшит, глупости. Моите си вършат супер работа. Затваряш инстинктивно. Ама това значи, ти си преодолял предразсъдъците на хората, които въобще не са, им е било все едно, разбираш. И затова наистина, това искам да ти трябва да си благодарен в отношенията ни и много, да, яко. И защото аз не случайно те питам, защото си спомням, първият филм, като го правихме, Чужденецът. И това е, да, първи филм. Аз не знам хората как ще реагират. Правиме комедия, снимаме го. Нали, никой не се смее на терен, защото ние повтаряме нещата по 100 пъти. И екипа, да, са наясно, че, да, вече ни им е смешно. Да. Те знаят сценария, знаят всичко. След което правим някаква тестова прожекция, викаме други режисьори и така нататък, които идват да го гледат с това, че искат да ти дадат някакъв съвет, филмът ти стане по-добър. Да. И пускаме филма и никой не се смее. Правим, защото са, всичките са в гилдията, така да се каже, всичките са режисьори. Да. И те са дошли не да се забавляват, те са дошли да ти дадат мнение експертно. Глупости. Да. И си с монтажистите тогава, паси майката, ние правим комедия, никой не се смее, какво ще стане. И филма излиза, сега си спомня, това беше 2012 година, значи 10 години ще стана, първия филм. И сме взели две зали в Арена Младост, няма значение. Да. По 550 човека сяка. Каниме хора, идват повече от 1000 души, защото 1100, да, нали, побира, дойдоха повече. Извънш не мога и побереме вътре и някакви хора тръгват. Аз не знам дали филма някой ще засмея на него, дали въобще работи, нямам никаква идея, защото това ми е първия филм. И очаквам да се проваля тотално. Защото на тестовата никой не се е засмял в продължение на час и 40. И някакви хора тръгва си. Едната прожекция тръгва в 8 часа, друга тръгва в 8.15. Тая, да, в 8 часа е тръгнала, но в 8.15 някакви хора тръгва си ходят, защото не могат си намерят места. И ми става кофти, защото аз съм го правил този филм, да, нали, режисирал съм го, сценарист съм, актьор и продуцент. И всичко. И ги гоня. Да. Гоня и по стълбите и казвам, извинявайте, сега ще ви намеря места. И те се върнаха, 10 човека бяха и ги водя към първия ред. И тогава изведнъж дотичва жена ми, тя участваше в филма и казва, какво правиш, бе, защото си още тук? И аз ми тук, настанявам тия хора. Ела, моля те, ти не знаеш какво става в другата зала. Искам, какво става? Не, ела. И ходиме към другата зала, движи се след нея и приближаваме се, приближавайки се усещам някакъв тътен. И си гам, какво става тук, някакъв то тътен? И колко се почва, се приближавам, почва да усещам, че това са 550 души, които се смеят едновременно. Така и цялата зала се тресе. И колкото повече се приближавам, този звук се усилва. Нали? Аз влизам, да, и те виждам, че се смеят на точните моменти, които аз съм се надявал, че те ще се смеят. Да. Но въобще съм, вече бях загубил тотална надежда. И си спомням, че все едно, примерно, до този момент съм имал все едно някаква штанга 100 кг над гърба си, и тя в този момент падна. Да. И беше някакво вас и невероятното усещане, защото ти нямаш идея дали това ще се случи. Защото се чувстваш като, не знам дали знаеш, импостър синдром. Нали, да, да, синдрома на трапника. Да, правиш точно, нещо, да, обаче си кажеш, абе, това никой не е. Никой не е искал. Ето това имах предвид с ножовете, братле. Да. С подомовете с ножовете. Да. Чувстваш се като на трапник, да. Да, ама подомовете с ножовете е друго, защото ти продаваш нещо, което е създадено от някакъв случай. Ти бръкаш в себе си, да, изразяваш себе си по някакъв начин. Да. И се чувстваш супер уязвим от тази работа. Да, нали? Ти не мога да не си го усещаш. Да, това е проблема. Се чувстваш твърде уязвим. Твърде уязвим. И си кажеш, повечето вече си имат. Как така? Вече си имат любимци в музиката. Като ти искаш да вземеш. Ти не искаш да вземеш някакво място в душата им. Да. Не става тази работа. Ти ставаш ножа вкъщи. Ти буквално на вратата. И му кажеш, аз съм по-добър нож. От ли си аз зарежа с това 5 години? Не.
аз съм по-добър рапър, аз съм по-добър певец. Кой е тя? Бебе, дошъл си ми на вратата. И в началото се чувстваш така, 5, 6, 7, 8 до 10 години. Се чувстваш точно като такъв. Те си имат вече любимци, а ти трябва да измечеш любимец. Ти не ставаш за, да. Не става за нещо. Ти много добре знаеш. Примерно, то не става да направиш окей филм. Не, за да направиш втори филм, този трябва да е много добър. За да може да направи втори филм. Не може просто да имаш филм. И така и с песните. Не мога просто да имаш някаква песен. Пич, това трябва да е песен, която да изкара за другите песни. Поне при мен е така. Аз нямам спонсор, нямам някой седи зад мен, фърга пари и вика. Бигле, направи го, това ще направим друго. Не става така. Аз ако направя, аз съм на една песен кръв, бат. Аз ако направя една грешна, край. Не имам за втора. Това, и затова гледам тук 5-6 години да не имам грешна. Правя. Затова исках да ти кажа на тебе, брате, личните ми адмирации, не знам, може би за теб да не е па чак такова огромно нещо, това, което си направил. Обаче за мен това е огромно нещо. За мен това е най-огромното нещо, което се е случвало. All That She Wrote в Netflix. За мен е това, брат, е най-голямото нещо. Това как стана, брат? А той завръща... Моля те, моля те. Netflix. Ето това е лафа. Разбираш ли? Това е лафа. Това тук, това пак тук, това тук, това пак тук. Това, което ти казвам аз за песните. И това е All That She Wrote в Netflix. Брадър, за мен е, това е мястото. Netflix, Prime Videos, това е. Как се получи това, братле? Ами виж сега, ние в интересни си те първо продавахме за връщане, ама те още го бавят да го пуснат. All She Wrote го пуснаха по-рано, не знам защо. Аз бутах много отдавна да продадем филм в Netflix и те се ни отказваха. И в един момент Башар намери там един негов агент и той до сега му отказа всички филми и накрая каза, да, ще взема завръщане. Паралелно с това, едни пичове Concept Studio казаха, мисля, че All She Wrote има потенциал, дайте ние ще го продадем. И в един момент ги продавахме едновременно за Netflix и двата филма. И както нямаше никакви български филми в Netflix, да, изведнъж продавахме два филма в Netflix, да, наши. И беше някакво такова, някакво сюрреалистично, и аз си пускам Netflix в нас и да речем излиза Inception. Да. Извършвам. Е, това е много яко. Аз затова ти казвам, за мен. Излизани като suggestion, нали? Да. Ти така, а то съм го гледал. Аз съм го гледал. Изкуплението Шоушен, кръстника, All She Wrote, зелената мина. Да, разбираш, за мен това е MTV на филмите, брат. Ето. Той е така. И те в интерес на истината сега, нали, да не си давам много кредит, те явно в един момент решиха да се отворят малко към български филми и в случай може би това, че нали, случай един филм Гари участва и е малко по-международен, другия да не знам, явно са го харесали и така нататък, сказали, окей, да вземе тия. Заедно с още няколко, да. Крайна сметка в последствие и така нататък, което честно казвам, за мен беше много яко, защото реално погледнато, другия път на филмите, единия път е в кината, което нали, е супер. Другия път са фестивалите и много хора има, които се хвалят, нали, обикалят по фестивали. Награди, да. Обаче проблемът с фестивалите е това, че все едно, като имаш много награди, все едно, че имаш рожден ден няколко пъти в годината, разбираш? Така? Да. Еми, защото не знам ти как възприемаш твоите награди. Ми е там след на ръвче. Да, което е супер. Но реално погледнато това с фестивалите е така, отиваш, покажеш си филма, те награждават. Тази вечер ти е някакъв празник. Да. Хората те поздравяват, всичко окей, нали, ти си много щастлив. Другия ден всичко си продължава, нищо не се променя, поне в така е. При филмите е така. Да. И в един момент си кажа, да, окей, тия фестивали са окей, обаче от друга страна, нали, ако филма достига до повече хора и той по някакъв начин ги променя. Примерно бях в Нью Йорк на един фестивал и пускаме втория филм, Живи легенди. И някакъв пич, гледам, нали, свършва филма и той да приема и казва, пич, не съм се прибил в България от 7 години. Нямах никакво намерение да се връщам, но сега като ти гледах филма... Да, ама ти като гледаш Живи легенди, да. Брат, искаш веднага да си идеш. Да, сега като ти гледах филма, ми се приска да се върна. Да, и в един момент ти си кажеш, добре, окей, аз нали, не съм променил живота на този човек, но по някакъв начин съм му повлиял. Да. И това ще остане завинаги, нали, този филм. И тия неща имат много повече смисъл, реално погледнато. Ако ще и амнезия да развие, въртле, пак ще иска. Ама то и амнезия да развие, той остава в него, да. Защото има хора, които, да речем, които са с амнезия, така много бърза амнезия. И те са правили изследвания. В смисъл, да речем, човек с амнезия отива, среща се с лекар, лекарът му подава ръка и той държи игла в ръката си. Да. И го обожда. И той е такъв, нали. След което, след 5 минути, той вече е забрал какво е станало. Да. Влиза отново, лекарът му подава ръка и той не иска да я вземе. Той му каже, що не искаш да се здравиш с него? Еми, аз не обичам да се здрависвам, търси някакво извинение. Да. Което значи, той не си спомня какво е станало. Да. Но подсъзнанието му работи, нали? Че нещо е станало в този случай. Страхотен филм, между другото, братле. И хубав хит стана.
Да. Песента стана хубава. Да, песен, между това, това е една от песните, които аз, който съм пълен музикален инвалид, до голяма степен я измислих и дадох на Борчето да я направи. Не дей, бе! Беше такава, пусках му... Ето, значи има песен. Много си му казвам, но беше така по най-дървения начин, разбираш, защото пускам от Джеймс Браун, Сам енд Дейв, въобще фънк и соло музика от 70-те години. И казвам, искам да звучи така та-та-та-та-та. И така, той ми прави някакъв вариант и го пуска та-та-та-та. И аз казвам, не, не, по-добре, та-та-та-та-та-та-та-та-та. И викам, нямам никаква идея, това музикално. Значи не си музикален инвалид. Да, не, то е съм, но реално погледнато просто знае каква иска да бъде песента. И сега като я слушам, си казвам, това аз съм го измислил по някакъв много странен начин и някой друг го е направил както трябва, нали, така. Да. Беше много яко. И наистина, и наистина песента стана хит, брат. Стара, силно казано, хит, но хората я слушаха и продължават да си я по някакъв начин да се кефат. Орлини е много лав имаме с него, като се видим всеки път. Много, много лав. Винаги много си говорим, много хубаво си изкарам с него. Но това е последният му хит на Орли. Мислиш ли? Мислиш ли? Той пусна и други песни. Обаче живи легенди си, живи легенди. Ние се видяхме преди с него на едно секунда, място. Преди това е... С Бобо беше секундата. Да, преди това е секунда, да. Преди това е така. Ами, според мен това е много... Не, сега наскоро ми си пусна нещо, но щом... Аз си спомням, между другото, първият път, когато те видях на живо, беше точно... Ние сме се виждали. Да, ще ти кажа, аз гледах отстрани. В едни награди на Бея Радио. Ужас, пак съм говорил глупости. Не, беше много интересно, между другото, аз съм го запомнил. Едни награди на Бея Радио в Благоевград. Да, и аз бях там да връчвам някаква награда за албум. И бях, съответно седях до Орлин и Орлин Горанов беше там. И ти тогава дойде до Орлин и му каза, помниш еди кога си, когато бяхме и виж сега къде сме. Е това, което му каза. Виж сега тук, виж сега къде сме. Какво беше, виж сега. Не разбрах какво било преди това. Обаче ни казва, виж сега. И аз съответно те, нали, знаех за скандал, знаех за тебе, но ме пирал, бях слушал по реплей. Добре, окей. Нека да промени името. Да. Излизам там да връча наградата, имаше много хора имаше. Да, някакви тинейджери. И така, съответно, те на някакъв чичка връчва награда, нали, никой не му обрави внимание. И така, излизате вие, печелите, не си спомня за какво спечелихте група. Нещо. За група, да. И си спомня, че цялата публика почва да вика, богове, богове. Да. И имаше някакви пера на... Имаше някакви пера на пода, не знам къде... Полигенова беше пяла. Да. И бяха фърлили някакви пера. Не знам дали ти или Лъчо... Лъчо се укъпа в пера. Не, почва да прави я. Лъчо легне на пара ангел. И цялата бурика бяха много хора. Смисъл, сигурно бяха 20 или повече хиляди души. И аз си викам, аз тук пропускам някакво поколение и някакви хора, които изгряват в интернет много по-сериозно, отколкото всичко останало. И аз не съм наясно в тази ситуация. Това беше първата година. Напротив, не беше ти. Това беше първата година, в която спечелихме група на годината и според мен тогава колегите, по-голямата част от колегите тогава им светна. Това беше първата година, в която им светна, казаха, абе, ние нещо пропускаме. В смисъл, на повечето хора са им викали имената, снимка ще е, но богове, нали, нагло е, нагло е. А това е майтап, естествено, това е Джен Готин и... И ние сме много свободни на сцена се случи. Лъчи се окъпа в пера, аз го поливах и то беше смешка, да, смешка. Но според мен тогава им светна на повечето хора. А това, което казах на Орлин тогава, преди много години аз започвам да занимавам с музика и на същото време майка ми прави един строителен форум там. И викаме Орлин да пее. Аз съм тинейджър. И Орлин тогава, тък му бяха приключили с кафе, тък му бяха приключили Евровизия. Орлин е мега звезда, брат. И аз съм момче, който иска да занимава с музика и срещам Орлин. Естествено, аз имам старстрък в този момент, брат. Такъв, изпадам в някаква звезда. Вълнувам се. Дете, вълнувам се. И отивам при Орлин и му казвам, виж, аз искам да занимавам с музика. Той казва, браво, стискам ти палци, това е много хубаво. Аз съм актьор, но пея. Тогава за първ път разбрах, че той всъщност, нали, е актьор. Но пея. И това е много хубаво. Занимавайте се, ще успеете. Така, ние имаме група. Ние сме група. Вика, моли да ти направя едно клипче, което аз сам никога няма да направя. моли да ти направя едно клипче, в което казваме, примерно, в което ти казваш, пожелавам ви успех и един ден дано се видиме по концертите. И той казва, ми добре. И аз ловя един Sony Ericsson копале дрът. Ето, камери, VGI и ужасните. Заставам в НДК, сме на покрива на последното такова. И Орлин ми прави тази услуга, брат. Погледни на някакъв келеш. И аз заставам с телефона и той казва,
здравейте, аз съм Орлин и ви желая много успехи и някога да се виждаме пак по сцените и да се продължавате да занимавате с музика, защото е много хубаво. Успехи от мен, Орлин, И аз го гаса това нещо, нали, за нашата група. Минават много години, брат. Да. И виждам Орлин на сцената на БГ Радио и ние сме на сцената заедно, както той ми каза. Един ден да се виждаме по сцените. И то не е на каква идея сцена. И ние се виждаме на наградите. Тук ще бъдем оценени. Да. И той е от група Кафе. А ние сега сме номинирани за най-добра група. И той някога на тази група е пожелал да и се случи това. И тогава го видях и към, помниш ли? Той е къде? Викам, ето ни тук на една сцена заедно. На наградите на БГ Радио. Как си го видял това, бе, брат? Аз бях до него. Това е личен момент между нас с Орлин. То двамата, лучи да, не знае за това. Аз бях до него и беше много интересно. Леле, къде ме върна? Да, но това е много яка история. Между другото. Да, братле. Много яка история. И много се кефа, че съм я чул и сега. И сега си го обяснявам. Защото аз тогава се чуда. Абе, къде са били? За какво говори той по дяволите? Жестоко, Ники, благодарен съм ти. Аз откъде, ако някога някой ми беше казал, ей, веднага, след като снимах това клипче на Орлин, ей, знаеш, че един ден да. Некоя Ники Илим ще те пита за това клипче. И аз съм такъв. Ама не ти, между другото, това е много готино, но и готино говори за теб, защото ти в този момент едва ли не ти отиваш и печелиш награда за група за годината, Орлин не печели нищо в този момент. Нали, Орлин си, Орлин, той си е супер. Орлин, Орлин. И така, но можеш да си в друга позиция, можеш да кажеш, можеш да си, виж се аз, нали, тия искаш време клипче беше, за твоята група. Да, ти едно време беше той, на който аз се възхищавах и такова, виж се аз къде съм, нали, в смисъл, можеш да си от арогантната страна на нещата, което е яко между другото. И това е много готина история и се радвам, че съм е фанал. И сега как си навързвам, и сега си навързвам цялата ситуация и така. Да. Че го снимам всички филми, и това е ясно. Орлин е жесток. Но имам усещане с всички хора, които по някакъв начин се задържат в тази сфера. Нали, пеене, въобще е креативната сфера. Да. По някакъв начин са готини хора и го правят, защото имат нужда да създават неща. Ти чувстваш ли си така, братле? Така ми се струва, да знам. В смисъл, иска ми се да е така, защото реално погледнато, аз искам да правя филми, да изразявам себе си, пари и други неща, и слава и глупости, да. Те са на второ място. Да. Реално, да. Когато, и много по-назад. Браво. И така. Защото реално погледнато, да. Ти, ако правиш един филм, не знам с песните, малко по-различно може би, но има общо. Ако правиш един филм и на тебе целта, в смисъл, единствената цел е крайната цел. В смисъл, филма да бъде успешен. И ти правиш всичко възможно филма да бъде успешен. И ако този филм не бъде успешен и не спечели награда и не го гледат хората, ти все едно нищо не си направил. Mm-hmm. Обаче, ако се кефиш на, ако това, което създаваш, идва от тебе, да. Изразявате тебе, ти се кефиш на процеса, на подготовката, на имаш какво да кажеш вътре и така нататък. И филма по делите не минава както трябва, не печели награди и така. Обаче ти си го създал истински, то е това, което ти си усещал отвътре. Да. Майната му, нали, хората не са го оценили, обаче реално погледнато то остава завинаги и това е твоето наследство по някакъв начин. И ти се кефиш на процеса. В повечето случаи хората го оценяват, защото това е истинско. Да. И според мен, да. Нали, има някои хора, които успяват бързо и така нататък, и много хора от тях не се задържат. И според мен тези, които се задържат, са просто такива, които имат нужда от това да го изкарват и изкарват нещо, което е истинско от себе си. Да, по някакъв начин нагласят го, за да звучи както трябва, за да изглежда както трябва, за да стигне до повече хора, но изначално то тръгва от тях. Да. И така. Липно от тебе, да. Да, но и затова мисля, че тези хора в повечето случаи, като се задържат, значи на тях това им е било място. Те трябва да го правят това нещо. Тоя процес, вчера говорих с Дури за този процес, това ми искам да те попитам. Mm. Ти разбираш ли какво става, докато правиш сценариите? Mm-hmm. Аз като правя песен не разбирам какво става. Ти си в флоу ли? В смисъл, че си в такова? Да. Когато е наистина нещо много хубаво, съм като в транс и аз съм като първия слушател. Mm-hmm. На нещо в мен, което го прави това. И има такива моменти, в които толкова много се изкефям, че направо ставам от той и почвам да се смея с глас като на някаква жестока шега на Кевин Харт, брат. А всъщност съм написал нещо много тъжно, например. Mm-hmm. Обаче е толкова готино, брат, че аз не мога спра да се смея от радост, като... Абе, безумно е, някаква шизофрения става, mm-hmm. Разбираш? И до днеска процесът на писане на песен, примерно за мен е необясним. Не мога да кажа, ей, това трябва да се напише така, за да стане това, да прави това. Да, има накрая ошлайфване, но след като мине тази вълна на,
на, на писането. И не знам ти, когато пишеш сценарий, аз па сценарий, да, скриптове. Да, е, добре, сценарий, да. Когато го пишеш това нещо и започваш да кажем Завръщане 2 и ти хрумва, ей, би било готино, не знам как ти хрумва, но би било готино, сега всичките, които се бореха срещу него, но накрая станаха приятели отново с него и започнаха заедно, дали не би било яко сега да му помогнат. И в този момент усещаш, уния пеперуди е тук. Сядаш, почваш да пишеш и започваш да оформяш скелета на образите на, на, на филма. И в този момент, ето тук аз съм под такива пеперуди, аз тук не знам какво става. Тук съм такъв и става това, и става това, и това, и това, и това, и това. И като мине целият този ексайтмент, примерно след една седмица, започвам вече да ги оформям по-правилно, нали, по-продаваемо, по-кул. Смисля, ти оставяш целият процес, всичко да се излее. Магия е. Аз не знам какво става. Не мога обясна как го правя. И затова осъзнавам, че те питам тебе три пъти, абе, брат, как ги правиш? И се викам, вися, това е подобно. Такъв ли проблем, процес? Проблема е, че сценария... Като когато се влюбваш. Да, да, и да, и не, обаче. Проблема е, че сценария отнема много повече време. Нали, смисъл, че не мога да влезеш в някакъв флоу състояние и да пишеш нон-стоп, защото ти трябва да пишеш 100-150 страници. Да. На никой е проблем. Да, нали, да, да, проблем знам, е на 150 страници. С песните при всички случаи е по-малко. Е, но аз съм 30 реда. Да. И ситуацията е такава, за да можеш да го предизвикаш това нещо, аз правя следното нещо. Първо, да, имаш нещо такова подобно, да. Да, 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 кажи. Ама също така, ситуацията, аз ги разделям на две части. Първата ситуация е да ти дойде идеята и горе-долу тази идея да мога да я завържиш като идея. И това е първата творческа част. И примерно в тази част, примерно слушам музика и тренирам или нещо такова. И почва да ми идват някакви картини. Спомням си, за живи легенди, тренирах и си спомням, дойде ми някаква... Едно момиче се вози в някаква лодка и отива към някаква къща на морето, където ще види баща си. Това го виждам като картина, слушайки... Някаква музика, да. Да, някаква музика, докато тренирам. Да. И това нещо ми идва. И аз го записвам. И в последствие това се оказа, ето тук, в точно живи легенди, как Сани отива при Микеле Плачидо в Монако. Нали? Да, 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 да. Или някакви други. Или примерно слушам музика, слушах Крис Корнел. Той има един много готин кавър на Billie Jean. Много як кавър на Billie Jean на Майкъл Джексон. И го слушам това и ми идва примерно да речеме как двама души се возят в кола и пеят тая песен. Обаче един знае повече нещо от, повече да, от другия. Повече текста, да. Не, един знае нещо за другия, което другия не знае. А двамата са приятели. Да. Обаче той знае нещо повече и не смее да му каже. И в последствие това стана Оши Роуд и те двамата, нали, как Орлин се опитва да използва гарина. Обаче след това идва по-трудната част, в която цялото това нещо трябва да вкараш една структура. Ето това е сложната част. Да. И ти започваш да пишеш тази структура. И за да може да запазиш това флоу на писането, да, правиш следното нещо. Пишеш всеки ден. Да. Примерно, по минимум по една страница. Да. Не четеш какво си написал предишния ден. Да. Всеки ден пишеш по минимум една страница, може и повече. Защо не четеш какво си написал предишния ден? За да можеш да вървиш напред и да не повтаряш нищо. За да може цялата тази енергия да ви в тази посока. Но когато пишеш всеки ден, тази история е постоянно с тебе. Тя е в подсъзнанието ти, защото след това, когато отидеш да тренираш, когато отидеш на лекции, когато отидеш на работа, когато правиш подкаст, всичко, което ти се случва или гледаш филм, да, подсъзнанието ти автоматично го предсежда през тази история, дали нещо от това, което виждаш този ден, можеш да го вкараш в тази история, защото ти на другия ден трябва да пишеш пак, задължително. И подсъзнанието ти търси вариант, в който да намери някакво вдъхновение, а не обратно. Копе. Ники, аз ще запиша в нов български, само за да хвана ти. Казвам ти честно, честно така. И реално погледнато става така. Ти на другия ден пишеш още една страница или две. Пишеш още малко. Пишеш още малко. Не четеш какво си писал. Да. Не четеш. И накрая, примерно след два месеца пишеш 100 страници, което горе-долу един сценарий. И тогава си кажеш, окей, добре, сега ще прочета какво съм написал. Почваш да четеш, 70-80% от това, което си написал, нямаш никаква идея откъде ти е дошло. Да. Никаква идея. Копра, ти си първия зрител, първи читател. Да, половина, не, ама не, ти не знаеш откъде си го измислил по дяволите. Да. Защото подсъзнанието ти през цялото време работил в тази посока, обаче ти не си дал сметка, защото това е подсъзнание, нали, нормалното, не е. Да. И ти виждаш някакви идеи, които си кажеш, това откъде го измислих по дяволите. Други тъпоти и жестоки, които за нищо не стават. Да. Нали, и тогава те казват writing is rewriting. Нали, писането е пренаписано. И почваш, махаш тъпотите, обаче запазваш тези ювелирни диаманти, не знам, силните моменти, да, и почваш вече да ги донапасваш и така нататък. Ето, този процес е много важен, да, че го казваш. Но този процес, нали,
трябва да работи по този начин горе-долу, защото става въпрос за голямо количество писане. Нали, смисъл, не е да седнеш и да го изляжеш за един ден. Нали, няма как да стане. Значи този момент, който е при мен за писането на песните, е тази част, която ти казваш, видях я тя с лодка, видях двама. Да. Аз ето за това говорих, за тази част, за този елемент. А пък после при мен е оформянето, което пък ти говориш за целостния сценарий. Очевидно, ето този магически момент в началото, който си имал, когато слушаш музика и виждаш... Понякога и в края, сега с завръщане две имахме голям проблем, защото написах сценария и мисля, че окей. Събрахме всички актьори в нас да го четеме, да правим репетиции, прочетоха и като почух отстрани не ставаше. Баше ми каза, пич, нещо не е станало. И аз казвам, да, знам. Усетам. Не, ма сте откровени един друг. Да, това беше, да си признаеш, че... Това е много трудно, брат. Ама не, знаеш, кое беше първи проблем? Беше, защото тогава Орлин дойде с дъщеря си, тя през цялото време ни разсейваше, Анджи самота между нас, другите излизат, говорят си по телефона и те го четат паралелно с това. Да, няма някакъв стабилност. И първата ми реакция беше най-естествената реакция. Те не подходиха сериозно, имаше много разсейващи фактори и затова сценария не звучеше както трябва. Няма отдаденост, пълно. И едва ли не обвинях другите, обвинях актьорите и така нататък. Вече след това се замислих и си казах, бе, деца, вика, те дори да не бяха отдадени, ще да си прозвучи, окей, явно проблемът е в мене. Трябваше да си признава, че проблемът е в мене. Пак си признавал, бур! Трябваше егото да си го притъпа. И тогава си казах, има един месец и нещо за до снимки. Да. А деца, вика, сценария не става. Ние вече се готвим всички да става. И тогава, нали, първо започнах да слушам някакви аудиокниги, които са записани на сценарии, които съм слушал преди много години, и след това почнах си пускам една и съща песен. И почнах, викам си, да предизвикам това, което съм предизвиквал преди. Да. И почнах си пускам една и съща песен. И в един момент пак почнаха да идват някакви неща. И за две седмици тогава беше по Великден, си спомням, 2021 сега. По Великден за две седмици пренаписах 50% от сценария, прати го на Башо и Башо каза, не знам какво си направил, обаче този път работи. И стана много по-добре, отколкото това. Но номера беше, че първият вариант, егото ми беше да го отхвърли и да каже, другите са виновни. И така. И така. Копале, нещо е станало с теб в живота и ето те е накарало да израснеш много. Такъв. Хората не си го признават. Знаят, че е така. Стоят си вкъщи и после казват, знам, ето сега, след всичките ти неща, знам, че егото ми ме преба тогава. Да. Но в повечето пъти, когато се сещат, вече е твърде късно. А ти много бързо се сещаш. Което означава, че ти си имал някак нещо в живота ти, което ти е казало, ако се не научиш в правилния момент да преценяваш кое е его, кое е правилно, кое е грешка, ще губиш много позитив. И в този момент, в който те са го прочели на маса в къщи, има много разсейващи фактори, ти си казал, те са, после си казал, не са те. Ето това нещо на някои хора им отнема цяла година, брат. В този момент вече някои хора много бързо отнема цял живот, реално голямо. Някой дори да, цял живот. Ти го правиш много бързо. Копре, ти минаваш през живот за дни. Ама нереално погледнато, цялото това нещо се тренира. Ти се тренираш как да приемаш егото, ти се тренираш как да приемаш зависта. Нали? Примерно, ето взимаме завист, едно чувство, което никой не си го признава. Нали? В смисъл, много хора му кажат, бях агресивен. Никой не смята, че го изпитва дори. Ако питаш ме, хората не смята, че всички го изпитваме. Но в момента, в който едно такова чувство като завист, като да я знам, агресия или някакви такива неща, си ги признаеш, ти почваш да го изпитваш много по-малко. Защото си даш сметка за това нещо. Да. Но повечето хора не искаме да се опознаваме повече, защото това ни е страх, защото реално погледнато ти разбираш колко си слаб, колко си уязвим, да, така колко си така. И е много по-лесно да обвиниш други, обаче реално погледнато не е така. Не. Точно трябва, така е. Трябва много ми прави впечатление това за егото, братле. Браво. И ти обаче там си спал. И аз там сега спал. Тук и ти пуска филм. Да, и си гледам матери и си казвам, баси колко яко. И в един момент усещам, нали, легнал съм по същия начин. Усещам, че почвам да заспивам. Обаче викам, не, ще се бор. Борих се половин час и накрая викам, нали знаеш, че като се бориш, ще заспиш по-лесно. Предай се, може би няма заспиш, предалък се заспах. Жестоко ли? И се събудих в последните 20 минути, може би там с детето, тия неща. Запляскането. Ей, страхотен филм, тия са направили. Голям филм са направили. Какво се спи на него? То си усвалих от замуна да го видеш от него. Кажи ми за това, бе. Айде, това искай да питам. За кое? Това не ви ли е бе? Кажи ми с тази Замунда, не ви ли е бе? Е, бе ни до някъде. Значи, знаеш кое е странно с Замунда и Сарен? Защото аз ще кажа за МП3-ките и тук е равна работата. Сигурно. Нас и МП3-ките, вие и Замунда. Ще ти кажа, много интересно. Ситуацията е много смешна, защото приема сайтове като Замунда и Арена са хора, са такива, които хората се правят, че не съществуват. Да. Разбираш? Да, мисля, само че рекламират вътре. Да, рекламират вътре. Всички, нали,
стотици хиляди хора свалят. Точно така, да. Така, аз си спомням първия филм, като излезе и примерно имаше половин милион сваляния за една седмица. Аз казвам, бъде тия пичове, ако ми дадат по един лев на сваляне, аз ще направя още един филм или ще направя два филма с тия пари. Да, брат. И по един лев. Но както да е, то ясно, че няма ти ги дадат, но така. След което Замунда предприеха, нали, някаква тактика, в която българските филми горе-долу не ги свалят. И примерно ти можеш да им се обадиш, защото проблема е, че те ги качват. Веднага след като премиерата е. Да, той качват ги, и ти им се обаждаш и кажеш, свалете го. И така, то не ги качваме, ние те го качват подребителите, но ще ги свалим. Да. И те ги свалят. Съответно, BTV имаха контакт с Замунда през цялото време. Докато такова, и те им, аз им казвам, филма го има Замунда, те се обаждат, да, сваляме го. Да. Сега малко пак го качвате ми друга, качваме, да, сваляме го и така. Окей, добре. Хората искат да гледат безплатен контент. Това е по някакъв начин окей. Защо появите има реклами вътре? Да, и защо се правят хората, че не съществува този сайт на и тия сайтове? Да. Нали? Окей, добре, дайте по някакъв начин, ако го има, има хората нужда от него, да го регламентират подявалите. Нали? Някакси много е странно това нещо. Никой не говори за него. И така, а ще трябва с това, те печелят пари от това. Да. Ситуацията с българските филми не е чак толкова тегава, но аз нещо друго разбрах, което е малко тъпо, че когато понякога директно им пуснеш на хората един филм, те, понеже не са отишли да го, на кино да го гледат, не са дали един лев за него и така нататък. Да. И тогава почва да го плюят много жестоко. Като им го дадеш без пари, да, в някой случай. Много е странно това. Не в някой случай. Това, аз затова ти казах, че имаме... Същото е с музиката. Ако го дадеш, аз имам мембари в моя канал. Да. Тук, къде сме с теб в момента. Като го пусна в мембарите нещо и те си платили едно левче, примерно, този месец. И могат да чуят една песен, която още не е излезнала. Тия пичове са влюбват в тази песен. Да. Пуснах една песен съвсем наскоро, бях наскоро, глупости, преди една година точно, с един мой фен, каза се, само ако бях. Тази песен я бях пуснал първо. Да, знам, първо я бях пуснал за мембари. Да. И един от мембарите ми писа и ми каза, имам припев, ети го припева, това се оказа момчето, с което направихме песента заедно, и тя за в момента има примерно 12 милиона, нещо такова, нещо много сериозно. Тези хора, които са мембари, като я чуха, се изкефиха безумно. Но после, когато я направих песента и трябваше да я пусна в канала на Скандал, спрях коментарите. Казах, не ме е бе вашето мнение. Защото то, и тук няма коментари. В притото. Защото... Не съм огромен. Ами няма, защото... Ето това е, това ще я кажа. Ти не четеш коментарите. Аз също така не си чета коментарите. Викам, аз като не ги чета коментарите, те са за мен. Викам, това няма значение. Аз като, това като ти говори, некои ти да го не слушаш. Викам, по-добре да не е стаята. И така или иначе, те си пишат там и си създават някакво мнение. И аз им викам, няма пичо, аз не ви гледам. Ти коментари са, за да ви видя, евентуално нещо да го развия или нещо да се трогна. Викам, аз не го правя, така че махам коментарите. Но когато им е безплатно, може и да не го харесат. Огромна част от тях. Но когато си платили едно левче, копале, това е песента. Съвсем друго е, нали? Кам ти, брат, това е песента, тото пусни, ние сме с теб, това е велика песен. Знаеш ли защо? Имам чувство, че те като са инвестирали нещо, дори и време в това нещо, дори един лев, те са дали някакво усилие. Да, понеже ти си дал някакво усилие, да, и те оценяват това си време. Това е като, сега като преподавах, и все още преподавам, нали, онлайн, и сега в момента преподавам на живо. Обаче включвам и хора, които са онлайн. Да. Тези, които са онлайн, примерно са 10 пъти по-неактивни от тези, които са на живо. Ето. Защо? Защото те не инвестират абсолютно нищо в това за тези лекции. Те си вкъщи или са някъде друга, могат да си го пуснат и на телефона и си ме слушат. Не, си вика, могат да се слушат и подкасти, могат да слушат и музика, могат да правят всичко. Те не инвестират никакво усилие в това нещо. Да. Докато тези, които са дошли, те са си отделили време, облякли са се по някакъв начин, така, качили така. Са се в, нали, да, метро, нали, маршрутка, кола и така нататък, да, стигнали са до университета, дошли си, те са инвестирали това време, да, и по някакъв начин го ценят повече. И, тези, които по някакъв начин, нали, съответно просто са натиснали едно копче, е съвсем друго и те някакси не го ценят това, което получават в този момент. Много е странно. Странно е, но някога, когато това се получи при музика, то се получи първо при музиката. Създадоха MP3-ките и цялата музика в света под формата на три компании, разбира се, защото това са влиятелните компании, а именно Warner, Sony и Universal за музика. Те веднага скочиха. Това се казваше Craigslist тогава. Craigslist създадоха варианта MP3. Файла MP3 и качаха музиката. Веднага скочиха. И казаха, не може това да се случва, не трябва така да се случва.
не искаме да го регулирате, разкарайте го. MP3 за музиката е торент за вашите. Точно така. Какво обаче направи? Дойде един много умен човек и каза всъщност, ако го погледнете, не е лошо. Нека да го направим така, че да не е лошо. И даде предложение. Това предложение го одобриха и бизнес индустрия, и музикалната индустрия стана 200 пъти по-богата в всяка една област на света. Нали, не беше заинтересована само американската нация. Mm-hmm. Всяка една нация в света стана музикално, стана по-богата. И всъщност най-лошото нещо се оказа най-доброто нещо за нас. Най-лошото нещо за музиката, което можеше да се случи, бяха MP3-ките. Дори абсурд го казах. MP3-ки, няма кинти, дева ти MP3-ки. Mm-hmm. В случая, това, което аз мисля в момента, че някак си трябва да се измисли вариант, най-доброто нещо, което може да се случи за киното по света, е торент. Защото вече го има. Вече веднъж се случи. Казваше се MP3, сега се случва твърде много години, киноиндустрията не реагира. И това се казва торент. Това е най-доброто нещо, което може да се случи за вас. Още не знам как. Но тогава се появи един изключително умен човек, наречен Стив Джобс, mm-hmm. и каза, ето ви MP3-ки има в Apple. Mm-hmm. И ето ви MP3-ки. Вие искате да имате собственост върху това, което слушате. CD. И според мен варианта сега е Netflix, Prime Videos. И според мен това е решението на световното кино. И аз мисля, че аз ако направя филм, аз дори бих прескочил кината. Бих казал, има го само. Има го само в Netflix. По принцип си прав, но не и за България. За съжаление. Точно така. Затова ти казах, че тогава света беше окей за всички. Да, не, не. Но не знам за България в момента киното. В България в момента ние изкарваме пари от кината и по този начин успяваме да, нали, да си... Възвръщаме нещо. Защото ситуацията е такава. Нали? Ние правим филм, който излиза по кината, оттам печелим. След това обаче телевизиите не ни дават пари за това. Те ни дават реклама. А, те ви дават блоковете? Те ни дават рекламни блокове, да. Това е. И реално погледнато ти преценяваш дали ще имаш повече реклама, дали ще ти го дадат по телевизията или не. Но ние по този начин съответно намираме партньори, ще отказваме, филма ще се излъчва по телевизията, тях това ги вълнува. Ето, в случай Живи легенди съм и чужденец съм ги пуснал в YouTube, аз нямам проблем с това, след като ми е по кината, така че аз съм, това са целите филми тук. Верно е. Да. Living Legend HD Full Movie, ти си го пуснал? Аз съм го пуснал, да. Защо? Защото иска хората да го видят в някакъв момент. След като мина по кината, аз вече напечеля от него. Мина по BTV и реално погледнато искам да достигна до хората, защото аз не искам да правя филма си недостъпен. Искам да достигна до колкото се може повече хора. Вау, чакай малко. Чакай, Ники, извинявай. Да. Искаш да ми кажеш, че живота на печалба на един филм е в периода на една година лиз? Да, освен вече... Какво? Да, но реално погледнато го продадеш за HBO и за Netflix, така, както в случая вече направихме след това, тогава вече имаш малко допълнителна печалба и след това. Но е много по-малка все още, mm-hmm. в сравнение с това, което печелиш от кината. Среди пазара в България, защото... Да, и самите Netflix реално погледнато не дават много пари за български контент, защото имаме прекалено много торенти и има прекалено малко сабскрайбери за Netflix в България. Е, това е проблема. И те съответно купуват нашите филми за сравнително малко пари все още, защото си казват, добре, ние имаме супер малко сабскрайбери, нали, за какво подявалите да искаме български контент и така нататък. Добре, да, когато го гледат филма, да кажем, Ода Широт, ако го гледат от Норвегия или ако гледат от Штатите, тогава би трябвало това да ви плащат повече. Еми не, не ни плащате. Netflix го купуват за не, такова. Не, брат. Да. А знаеш какво означава Широт? А защо не направите между другото всичко, което тя написа? Не, ама знаеш какво означава реално погледнато? Той е тавтология. Аз как го измислих това заглавие? Пиша сценария и тогава, нали, вече идва време, приближава да го пращам на разни хора и така нататък. Трябва да мисля заглавие, нямам заглавие. Трябва да е нещо свързано с любов, от друга страна нещо свързано с бой. И аз гледам много ММА. Да. Гледам UFC. Да. И гледам UFC и в един момент случва се някакъв нокаут. Вече забравих кой кого нокаутира, но както и коментатора каза, and that's all she wrote. И аз какво? Кажи бе! And that's all she wrote. И проверявам в интернет. Откъде идва that's all she wrote? Да. То термин.
Този термин, така, какво значи подявол? Защо го използват в бокс и в ММА подяволите? Значи има много яка метафора за него. Няма жена, няма жена в случая, двама мъже в случая съм гледал да се бият, нали? Има жени, но в случая няма жена. Да. И аз проверявам и също се оказва Втората световна война. Американските войници, които отиват да се бият срещу Хитлер в Европа. Така. Те отиват, нали, пращат ги от Америка, бият се срещу Хитлер. Да. Гаджетата им, които са останали в щатите, да, им пращат писма, mm-hmm, нали? Но много често минава някакво време, минава година, минава две или нещо такова, и да, в един момент казват, пичи, не мога да чакам повече, нали, ти си на война. И, да, праща, и им пращат писма, които казват, съжалявам, аз много те обичам, но не мога повече, трябва да се разделим. Да. И тогава на американските войници това става традиция, те да четат тези писма пред другите войници и казват така, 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 and that's all she wrote. С други думи. Да! И това е всичко, което ми каза. Това, това, това е всичко, което написа. С други думи, забавяме. С други думи, край. Копеле! И това нещо, този израз, нали, остава, остава като значение, като финал, като край, като, нали, няма връщане назад. Да. И когато има много рязък нокаут в бокса, в ММА в последствие, така, да са уши рот. Ама е много яко! Така. И това понеже, е да, и понеже филма ни беше и любовен и боен, да, и да, такова, и си да, окей, това ще е най-подходящо сглай. Ама наистина? Нямаше превод на български, обаче. Обаче звучи наистина много логично. Войната, боя, да, и така. О, дат широт. Дат сел широт, дат сел широт. Копале, кога ще, да, къде ще ми време го разкажеш това? Е, никъде няма да има време. Да. Е, аз трябва също. Знаете ли какво значи? Изгледи, аз трябва да говоря. А, добре, чакайте да... Ох, чакай, дай ми 3 минути. Да, кола ми, да, извинявайте, да. А, кажи някоя смешна случка. Ама да, неки, като казваме за телевизия, ти в момента правиш... Извиня, пак ще я кажа, Копале. Трябва да го разкарам това от тази къси. Имам дете, бро. Моля ти се, не зрите, просто трябва да го разкарам. Но ти, ти като казва телевизия в момента, филма, братя, филма, сериала, сериал. Айде, извинявам се, но, да, но въпреки това е добре направен. Сериала, братя, аз бях с Водо в Маскирани. Не знаехме, че Влади, да, Влади и Михайло, да. Не знаехме двамата, не знаехме. Но Влади си е певец. Между другото, да, Влади... Влади е певец, ама го отстраних аз. Камичето! Извинявай, брат, да, извинявай, отнесох се. Влади, Влади тогава търсихме актьор за Денис Топал и аз им казах, пичове, Влади е много готин, защото той сме работили с него преди това. Да. И те го взеха и така, и той стана много як. Влади е много як. Добре, ти как се навина това? Защото тук е малко по-лежерна схема, брат. То е, да. Аз за това и сега ме няма в четвърти. Тя не е много лежерна, нали? Сега да не става. Не, не е лежерна. Да си мислят хората, че тук е GGBG, сложи камерата там. Наши защо? Проблема е следния, примерно като правя филм, аз правя един филм на 2 години. И обаче ти предполагам като изпълнител и всеки друг като прави нещо, реално погледнато ти ставаш добър като правиш едно нещо много пъти. Да, така е, да. Да, така но когато правиш филм на 2 години, за съжаление ти през другите, през останалата част, година и 8 месеца, примерно, mm-hmm, или 10 месеца, ти не режисираш. Да. И реално погледнато аз исках да пробвам някакви неща, да се тренирам, така да се каже, на други места. В случая в сериалите, както и други сериали, които съм правил, за да мога да пробвам някакви работи, да експериментирам и съответно да ставам се по-добър в това, за да може да ставам по-добър и в филмите. Защото, примерно, сега съм правил 5 филма, обаче, ако бях правил само тези филми, те може би щяха да се найде малко по-кофти, защото не се бях тренирал, нямаше да съм се тренирал в това. И ти ще в сериал, някой друг го прави, някой друг го продуцира, обаче може да експериментираш тук там. Някакви неща с камерата, някакви неща с актьорите, някакви неща такива. И това те тренира по някакъв начин и почва да ставаш по-добър в това, което правиш. Просто си е практика някаква. Ти такъв спортен тип си. Е, то е нормално. Добре, бе, наши, като ти звучиш много логичен. Смисъл, не звучиш логичен по, как ска, по живот. Звучиш логичен като по опит и пробване. Издънил съм се и сега вече знам логиката. Звучиш по този начин логичен. Нали? Има хора, които са много логични, защото са предпазливи. Са такива... Чакай, нема. Тук има една друга логика. А ти звучиш като уния хора, дето са пробвали, сгафили са. Виж, всяко нещо, което си струва да бъде направено, да, си струва да бъде направено лошо. Правиш един филм, който за нищо не става. Нали? Примерно в университета направих един филм, който за нищо не ставаше. Да. Аз толкова много неща се научих от него, че нали, никой нямаше да ме научи преди това в лекции. Точно така. Глупости. И, да, така. И хората по някакъв начин си вкарват някакъв перфекционизъм в главата, са трябва да направя перфектния филм, трябва да перфектна песен, ама ти някак го направиш, докато не направиш много песни. И съответно. Да, така. И така. Или пък много хора разчитат на някакъв вид гениалност. Нали? Окей, ти, аз трябва сега да ми дойде. И така нататък. Ама от друга страна, докато не го направиш много пъти, да, та гениалност няма. Нали, хората казват, примерно,
Много яко. Моцарт е гений. Ама Моцарт е почнал да прави, почнал да свири на 4. Почнал да композира на 7. Първата му успешна опера е на 26. С други думи, той 19 години е практикувал и е писал, докато не му се получат нещата. Никой няма да приеме, че трябва 26 години за занимава. Особено в сегашните времена. Е, да. Не, те не за всичко става толкова време. Да. Не, но реално погледнато ти трябва някакво време, което да станеш добър. Знаеш ли, преди малко ще ти каза, не преди малко, беше някъде в разговора. Ти каза, че когато си искал да се инспирираш за филма, си пуснал една конкретна песен и си казал, окей, аре да пробваме пак на нея, защото тя ми е помогнала за предишния филм. Mm. Или за по-предишния, не знам, да. Извинявай. И сега това, което казваш, че правенето си струва дори да е лошо, но си струва да го направиш, защото от него ще излезе правилното накрая след 2-3 филма, примерно. Ето това е свичера на Ed Sheeran. Аз съм много голям фен на Ed Sheeran, брате. Заради точно това нещо, което ти каза току-що. Това е малко странно в момента, че за това свичер ти го кажеш. Ed Sheeran има една теория за правенето на музика, за правенето на изкуства, за ходенето на работа, за всичко. Ed Sheeran е малко по-голям от мен, но е много умен и много начетен. Тип, респект за него. Ed Sheeran, това е новия му албум, това е новия му мърчендайз, аз си го... Абе, кефа се, все тая. Да. Аз, за да се инспирирам последните пъти, за да направя песен, си пускам едно конкретно нещо на Ed Sheeran, не е песен. Но това ме инспирира и аз от едно клипче в YouTube, брат. Едно клипче в YouTube, Ed Sheeran в къщи, заедно с един приятел разсъждават върху една песен на Justin Bieber. Mm-hmm. И Ed Sheeran държи китара. Това е всичко, което правя в клипчето. Благодарение на това клипче аз написах циганска сватба, майка му стара, още няколко песни, които комбинирано сигурно са около 20 милиона имам. Само върху това е едно елементарно клипче, но то ме инспирира. По начина, по който тази песен те инспирира тебе, за да правиш, филма. Това, което той казва, това, което ти казваш, е много близко. Той казва, за да направите добра музика, ако сте спрели в този период от 2 години, да ти каза, че за режисър. Да. Той казва, музиката работи така. И инспирирането работи така. Ако сте били спрели, представете си, че вие сте... Той, гаден израз, но ще го преведа. Той казва, представете си, че вие и вашия живот сте един бидон. Но този бидон е пълен с лайна. Така е, Чиран. Този бидон е пълен с лайна. Инспирирането, креативността, тя влиза отгоре. Като един мъркуч с вода. Един мъркуч с вода, изведнъж сте инспирирани и влиза един огромен мъркуч с много вода, който почва да пълни бидона, но той вече има лайна. Защото живота ви дава лайна. Той това прави. Живота, ходиш в магазина, ходиш, правиш това, караш колата, той ти дава лайна. И ти се пълниш с лайна вътре в себе си. Ти си този бидон. Затова като сложите мъркуче с инспирирането, влиза чиста вода. Но влиза при лайната. И каква вода става? Лайна на вода. Затова като отворите отдолу тапата, което вече е реализирането на проекта, първите проекти, които ще излезнат, ще са от тази вода. Ще са от тази, защото са най-отдолу, нали? Точно така. И именно ще бъдат лайна с вода. До момента, до който се изчистите от това и сте пълни само с инспирация, само инспирирани, и тече отгоре чиста инспирирана вода и отдолу чиста инспирирана вода. За да махнете тоя капак на бидона, който сте вие, трябва постоянно да пишете, защото пишейки, махате тоя капак. И така позволявате да влиза хубаво инспирирано нещо от вас и да излезне хубава песен, а не лайна. Но когато спрете, тапата се затваря и вие продължавате да се пълните с лайна. Затова не се чудете, когато направите пауза и отворите тапата, че нещата, които излизат от вас, просто не ви харесват. И не сте толкова добри, колкото преди да спрете. Защото вие не сте виновни. Живота ви е напълнил с лайна. Разбираш какво искам ти кажа? Това го каза Ed Sheeran и това и ти го каза току-що, братле. Винаги си струва да сбъркаш. Това е когато си отпушил тапата, брат. И фърчат лайна. Ти бъркаш. Какво да направим? Обаче ще дойде. Ти за да знаеш какво да правиш, трябва да разбереш какво да не правиш. Реално, трябва да го пуснеш поне да излезне. Много е трудно да знаеш какво направиш изведнъж. Това така че наистина има някакво ситуация. Точно така. За това е много хубаво, че го казваш. Защото е наистина така. И при мен е така. Когато аз правя една песен и хората я чуват, после казват, ей, тото пак направи хубава песен.
Аз съм направил 14 песни, които седят на компютъра ми, преди вие да чуете 15-та и да кажете, тото пак пусна песен. Да. Не, от онази до тази има 15, които вие не сте чули. Да, които са пълни с... Ама то най-шкъв е проблема при хората, защото нали, ти не знаеш, нали, аз през какво съм минал за да правя филм, аз не знам през ти какво съм минал за да правиш, колко песни си направил, които докато стана. Но номер е, че, нали, окей, аз не следя през цялото време този живот, твой живот, ти не следиш моя. Извън ще излиза песен и твоята песен е супер хит. И ти си, да. И аз си казвам, бас, и той явно пише такива песни, защото аз не му знам процеса и така нататък. Да. Съответно, аз правя нещо и това е пълен шит, нали, в началото. Да. Защо не мога да правя като тото, който прави една песен и тя е супер. Обаче да. Аз не знам през какво си минал. Да. Съответно, повечето хора ние не знаем другите през какво минава, докато накрая видиме шлифования, нали, това, което е излязло. И затова човек наистина трябва да обича процеса, трябва да обича дори и грешките, нали, това, което прави не крайния резултат. Да. И да знае, че голяма част ще бъде война. Това е супер видео, между другото, дето ми го кажеш. Ти колко песни си написал това? Бе, имам сигурно 20 милиона на тия песни, общо две песни, три. Които съм. А, да, и само ако бях. Имам над 20 милиона, които съм написал само от едно 3-минутно видео в YouTube на Ечирен. Аз го гледам и си казвам, е, това е живота. Това просто в него има живот. Най-вероятно никой няма да го види друг. Но аз откривам себе си в тази ситуация. Защото моята мечта е да направя песен с Ечирен. Не с 50 Cent, Eminem и прочие. Да. Обожавам него заради всичките му теории и опитите му, копале. И факта, че съм го виждал на Витушка с китарата да свири преди изобщо да стане Ечирен. Така ли? Да. Така ли? НДК свиреше, да. Ето на пилоните. Между другото има клип на пилоните. И свиреше по улиците. А що е дошъл до България? Той обикаляше света така. И съм го виждал на Витушка, имаше и клип от пилоните, преди да стане Ечирен. Явно е минал, смисъл, той е обикарал, тренирал, репетирал, точно така. И в един момент излиза. Сипава една на всякъде. Първи войната тук. Стоеше и си го спомнял на Витушка, стоеше с един пат такъв за краката, мати, как се каза, запомня... Луп машин. Луп машин и свираше и те му подаваха хората фрази и той правеше песни. Хората кепиха ли си тогава на това? Какво говориш, естествено. Ма то беше едно рижево момче, копа, не сме... То все още е едно рижево момче, нали? Да, но тогава беше. Вече е Ширан, нали? Ето сега е Ширан, да. И може би 2 години след това вече стана... вече Ширан. Да. И така да е. И съм много инспириран от него заради това. И от него, и от Адел. Виж колко странно. Рапър пък е инспириран от Адел и от Ед Ширан. Некога бях инспириран от Тупак, от Eminem, от 50. Бях инспириран от... Секви. Да. Просто вече няма такива реално, да му изпирам. Когато ти е било по-лесно си признаеш, че си инспириран от Тупак и от Eminem, отколкото от Ed Sheeran и от Adele. Нямаше тогава Ed Sheeran и Adele. Да, някак си, нали, като си рапър, е много по-логично да си инспириран от това и съответно... Да. Ти имаш и такива хора, които те инспирират. Разбира се. Дай, сподели ми, какво значи, разбира се. Виж, че аз като ти казвам за Ширан, така разбираш за мен как си правя музиката. Кажи ми те, кой те инспирирал. Аз така ще разбера нещо повече, копале, не само за теб, за филма. Ами... Ма не дай да ми казваш като всички режисьори и актьори някакви имена на някакви украински режисьори, които аз не ги знам. Не, аз не съм по това. В смисъл, аз съм фен на Куентин Тарантино, на Мартин Скорсезе, на Кристофър Нолан, е такива работи. Това е приказката. Да. Съгласен съм. Аз се инспирирах и това го имам в завръщане. Има един пич, Виктор Франкъл се казва. Той е бил в концентрационен лагер във Втората световна война. Някакъв еврейн, който е бил психолог. И ситуацията е следната. Той отива в смисъл, вкарват го в Аушвиц. Да, най-гадното е, брат. Да, бе, в смисъл, те ги убиват там повече, не знаеш, Аушвиц. Да. И обаче той какво открива? Открива, че хората, които има за какво да живеят извън лагера, с други думи, тези, които имат, той примерно имал жена и се надява тя да е жива, защото тя е в друг лагер. Тя не оживява, умрява. Няма значение. Но се надява, че тя е жива. Имал някакъв ръкопис, който искал да напише. И всички хора, които са имали за какво да живеят извън този лагер в Аушвиц, са оцеляли. Тези, които, нали, съответно не знаят дали роднините, нали, не са имали роднини, не са имали нищо, което да създават те самите креативно. Вика, казва в един момент, те си, нали, мизерията, студа, болестите и така нататък ги убиват. И той всъщност осъзнава, че ако човек има смисъл в живота си, за какво да живее, той може да преодолее
много неща. Аз това го имам в завръщане. Да. Накрая на го казват. И рано погледнато, той след това става един от най-добрите психолози и започва да прави една логотерапия, която е смислена терапия. И примерно той дава един пример с една жена, която иска да се самоубие, защото сина е някакъв недъгъв. Не, той е в неравностойно положение и така нататък. И тя иска да се самоубие, защото тежестта да се грижи за това дете и идва супер много. Да. И в един момент той казва, да, добре, да, замисли се. Ако твой син беше добре, ходи на училище, след това напуска дома си, отива някъде и ти цял живот, вече си на 70 години, 80 години, цял живот си ходил на работа, купонясвала си, нали, имала си любовници, права си каквото си, тази тежест твой живот не е съществувала. Да. Щеше ли да си по-щастлива? Тя се замислила и казва, всъщност не, защото тогава живота ми нямаше да има смисъл. Защото сега моя живот смисъл дава, помага на друго човешко същество да живее по-добре. Да. И това е много по-смисленото от това да ходя по купони и така нататък. И неговата теория е, че ти ако имаш цел в живота си, ти можеш да преодолееш абсолютно всичко, депресия и така нататък и така нататък, да, стига това да бута напред. Така че този пич до голяма степен ме инспирира най-много, за да продължавам, нали, всеки ден да пиша, да бутам нови филми и така нататък, защото знам, че това ще остане и това ми дава смисъл по някакъв начин. Нали. Логотерапия. Логотерапия, лого значи смисъл. Да, да, логически. Ники, оправи ми деня, брат. Ама и си мисля, че не е деня. Днес се чудих, копале, за какво се срещам. Не знаеш хората срещат хора в живота си. И си викаш, този човек ще го срещнах, този човек. Не говоря за разминаване на пазара. И си викам, днес знам, че следва среща с Ники Илиев. Си викам, защо живота днеска първи ми ден в годината работен? Решава да ми изпрати Ники Илиев. Защо решава? Защото аз вярвам, че това не е само брат, аз тогава съм свободен, а ти кога е свободен, и тогава да, може да се бере. Okay. Тук има друго. И си викам, днес на дивана, докато те ме питаха копале какво ми е, аз си виках и си мислех, защо живота ми изпраща днеска Ники Илиев? И какво ще ме научи Ники Илиев? Бога ми кълна са по-грешен, не съм се чувствал. Днес, брат, аз чувствам страхотно. Аз също много ти благодаря. Това е... Та е бах ти великата среща. И да, и сега разбирам, брат, защо се срещам днес с теб. Да не си мислиш, че не е само заради филма. Казвам ти честно. Ти си ми днеска... Ти си ми подаръка, брат, за годината. Слушах едни неща, които ми казаха, че ми се случат тази година. Хороскопи такива. И си викам, няма логика. Просто няма логика в това, което говорят. И ти днес си първото доказателство, братле. Ти си доказателството, че всъщност това, което си мислех за годината и се отказах от нея, буквално се отказах днеска, си викам, твърде рано се отказах от годината. И си викам, защо викам днеска, има нещо, викам, усещам, че има нещо, защо викам Ники Илиев днес. И сега разбрах, братле. Ти си страхотен пример, брат. Ти си човек, който много мога да се учи от него. Много, брат. Не съм имал такава среща от... Не знам. Много време. И то не среща. Не съм разбирал за такъв човек. Защото хората, за които съм разбирал, които са такива като теб, не съм имал възможността да ги срещам. Сигурно има много други хора, които са интересни и така, но ти много трудно да разбереш, защото няма как смисъл. Нормално е. Съвсем аз за това се радвам, че съм тук и затова ти благодаря и затова може би това е най-смисленият разговор, който съм водил пред други хора и пред камери, защото по принцип не се случва това. Нали, е, да, няма къде да го правиш. Нали, поне не пред други хора, не хората да го видят и така нататък. Пък и, нали, сега, реално погледнато, ние като не се познаваме, няма да седнем и да си говорим, нали, толкова дълбоко и толкова неща. Това не е първо среща. Да. Но тази, нали, това, което вие правите тук всички, е супер и дава тази възможност. И това дава смисъл. Бах! Да. Няма да псувам, детето. Стой, спри, аз пръпсувам, брат. Аз за глупости, аз вече остарявам, правата по ти. Е, да, няма, нали сме в интернет, де се вика. Е, тук да го правиш къде. Да, ма остава за винаги. Остане за винаги. Да. Тя или той, или той, извинявай. Има момченце, казва се Доминик. Доминик, жив и здрав. Доминик, ще го покажа, после хората не са го виждали, не знаят как изглежда на две годинки вече.
Виждали са го само близките около мен. Не го паза като някакво куче, просто съм на мнение, че ако хората трябва да знаят кой е, това трябва да си е негово решение. Абсолютно. Аз не разбирам, що си блъска. Ти имаш ли деца? Е, няма. Нямаш. Ако имаш дете, би ли го снимал в Инстаграм и да го разпространиш навсекъде и да искаш пари от перилни препарати? Тайта за това? Аз това не го разбирам, брат. Аз не го разбирам, жена ми не го разбира. И си живееме така. Смятаме, че ако детето реши да стане известно, нали, имаме някакви средства, с които да го направим известно, но това, което трябва да направим, е да му дадем въпрос. Това да му дадем избор. Нали? Mm-hmm. Всички учат децата си на всеки тъпоти, но не им дадат избор. Остави детето да избира, бе, аре малко. Гледам ги, станаха известни всички деца. То са не е родило, има 70 хиляди последователи на някаква снимка на Шорчек. Чакай малко, бе, братко, това дете ми, ако това дете каже, аз по неща съм известен, мамо, тати. Не искам па в училище да знаят къде съм ходил на почивка, че баща ми са напил в среда, не искам да има сторита, не искам да му подиграват. И това дете няма ли право на този избор? Има право. Затова... Да, взели са го, да, да, какво му го взимат? Те са родители, те трябва да му дават право на избор. Не да му взимат правото на избор. Е? Аз така мисля. Де. Ще го покажа после. Сладура е такъв те. Страшен диван. Кан, ти не го слуша главата изобщо. Ники, благодаря ти, че ми беше на гости. Благодаря ти, не само, че ми беше на гости. Благодаря ти, че те срещнах днес. Благодаря ти, не знам на кой трябва благодаря, но благодаря на този, който днеска ни събра. Прекрасна среща. Брилянтна среща. Аз се чувствам страхотно. И се надявам, че това, което ти направи за мен днес, сме успяли през тия малки глупави камерки да го предадеме на хората, които ще гледат този подкаст. Това да им е на тях от тая година. Това да им е подаръка нашия след коледните празници. За мен това беше подарък. Обещавам ти, аз лично, братчета Тормоза, аз ще ти се обада. Чувствам те, човек, който мога да разбере. И другото, което ти обещавам, ще направим билбордите. Това ще е жестоко. Искам да ги направим. Моля те, Дули. Искам да направим тия два билборда, да ги пуснем и хората няма знаят какво. Хората няма знаят какво. Обаче... Кой ми е видал? На мен е видал. Аз ли съм видал? Зови ме билборда. Дай си. Обаче ще бъде... Не, съвсем сериозно. Аз много ти благодаря. Много се радвам. Аз знаех, че ти си много стойностен човек. Това го потвърждава. Научих много неща днес, много готини истории и това е най-смисленият разговор, който съм водил, не знам от кога, така че оценявам. Добре. Да знаеш, че съм ти на среща за другия филм. аз почнах като Слави, взех да се бутам, а ти с мен песен няма ли да направиш, а ти няма ли да вземеш във филма. Не мъзи ме във филма, шегувам се. Не. Аз съм толкова слаб актьор, че всичко ще пробава. Да. Всичко ще пробава, човече. Желая ти огромен успех на Завръщане 2, Impact. И това е... Мистрал. Желая ти успех. Една идея от мен е точно за края. Натисни си на YouTube-а до тук. Така е, ако имаш въпроси, аз съм на среща. Не, че много знам, но съм ти на среща. Знаеш много. Филмите са добре гледани. 2 милиона и половина, 1 милион и 200. Това е добре. Субтитри са написани. Предполагам си копирал сценария и си го пуснал, естествено. Ще го те пак. Не. И запомнете, 14 февруари, защото се помни лесно, бе. Наистина е така, има повод. И вече 14 февруари за България, освен да има два празника, а именно Трифон Зарезан и Свети Валентин, си има нов празник. А това е премиерата на филма Завръщане, част 2. Дами и господа, на гости ми беше вече един от моите учители и приятели. Ники Илиев! О, колко е объркана! Този подкаст се излъчи със съдействието на Пловдив Плаза Мол.